Слава да бъде на името Ти, Господи! Благодарим Ти, че можем да събереме в Твоето свято име. Благодарим Ти, че Ти ни събираш, Господи, около себе си. Молим Ти сега да ни помилваш, да ни простиш каквото Те наскърбихме през тази седмица, защото сме човеци и съгрешаваме. Господи Исусе, молим Ти за Твоята благодат, за Това събрание, Твоята благодат, за хваление, за молитва, за проповед и говорене и слушане. Молим Ти, Господи, бъди с нас и ръководи ни. Душе святи, Ти ръководи това събрание. Пази ни да не се отклоним нито наляво, нито надясно, но да се държим здраво за Твоите думи, да Твоето Слово да пребъдва в нас и ние да пребъдваме в Теб. И така, както Ти беше в Отца и Отец беше в Тебе, така и ние да бъдем в Теб и Ти да бъдеш в нас, Господи. Където и да ходим, по всеко време на деня и нощта, бъди с нас и ние да бъдем с Теб. Благослови ни, помилвай ни, с нас и в нас остани, Душе святи, и молим Те, ръководи това събрание. Поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог, в три лица. Амин. Не изпяхте ли някоя песен или не сте пя? Говорили сте пе. Добре. Ние сме на втора глава от 2-то послание на апостол Павел до Тимотей. И тъй, моля ви преди всичко да се правят просби, молитви, молби, благодарение за всички царе, за царе, за всички човеци, за царе и всички, които са на власт, за да прекараме тих и мирен живот в пълно благочестие и чистота, защото това е добре и угодно пред нашия Спасител Бога, който иска да спасят всички човеци и да достигнат до познание на истината. Защото един е Бог, един е ходатай между Бога и човеците, човекът Христос, Исус, който отдаде себе си откуп за всички. Нещо в свое време засвидетелствано, за което аз съм поставен проповедник и апостол, истина казвам Христа, не лъжа, учител на езичниците във вярата и истината. И тъй, желая мъжете да се молят на всяко място, като вдигат чисти ръце, без гняв и съмнение. Също така и жените облечени прилично, с срамеждивост и целомъдрие, да се гиздат не с плетеники, ни с злато или с бисер или драгоценни дрехи, а с добри дела, както прилича на жени, които се посвещават на благочестие. Жената да се учи в безмълвие и пълно покорство. На жена не позволява да получава, нито да господарува над мъж, но заповядвам да бъде в безмолвие, защото по-напред биде създаден Адам, а после Ева. И не Адам биде прелъстен, а жената биде прелъстен и падна в престъпление. Съжалявам, обърках. Това е първото послание. Но ще се спаси чрез раждане деца, ако пребъде във вяра, в любов и в свято с целомъдрие. И сега ще прочетем и второто. Понеже е имало някаква конференция, на която са решили евангелските пастири, че може би за това Святия Дух ме накара да го прочета, че жената вече
е равноправна с мъжа и тя може да проповядва, да говори и така нататък. И може би Святия Дух ме накара да го прочета това. Противно на тая конференция, на жена не позволявам да получава нито до господство над мъж, но заповядвам да бъде в безмълвие. И така минаваме на второто послание, втора глава. И тъй, чадо мое, усилвай се в благодата, която ти е дадена от Христа Исуса, и каквото си чул от мене при много свидетели, предай го на верни човеци, които ще способни и други да научат. И тъй, принасяй страданията като добър воин Исус Христос. Никой воин не се заплита в житейски работи и това прави за дългоди на военачалник. Ако пък някой се и състезава, той не бива увенчан, щом се не състезава по правилата. Трудещия се земеделец трябва пръв да вкуси от плодовете. Разбирай какво говоря. Господ да ти даде да разбираш всичко. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие, заради което аз страдам дори до окови, като злодеят, но Словото Божие не се връзва. Поради това всичко търпя заради избраните, тъй те да получат спасение в Христа Исуса със вечна слава. Верни са думите, ако с Него сме умрели, с Него и ще живеем. Ако търпим, с Него ще и да царуваме, ако се отричаме и Той ще се отрече от нас. Ако ние сме неверни, Той остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Това напомня и на всички, като ги заклеваш пред Господа, да не влизат в препирни, които никак не ползват, а служат за гибел на служателите. Залягай да се представиш пред Бога достоен, безукорен работник, който вярно проповядва Словото на истина. А скверните празнодумства отбягвай, защото ония, които ги изговарят, още повече ще напредват в нечестие. И Словото им ще се разпространява като живеница. Такива са и Меней и Филит, които отстъпиха от истината, говорейки, че възкресението вече станало и разрушават вярата у някой. Но Божията твърда основа стои непоколебима, имайки този печат. Позна Господ своите и да отстъпи от неправдата всеки, който призовава името Господне. В голяма къща има не само златни и сребърни съдове, а и дървени и глинени, и едни са за почетна употреба, а други за долна. И тъй, ако някой се очисти от тия, той ще бъде почетен съд, осветен, приспособен за употреба на Господаря и приготвен за всяко добро дело. Отбягвай също и младежките похоти и стреми се към правда, вяра, любов и мир за ония, които призовават Господа от чисто сърце. А глупави и невежествени разисквани отбягвай, като знаеш, че те пораждат крамоли. А Господният раб не бива да влиза в крамоли, но да бъде във всички, към всички кротък, пощив и търпелив. С кротост да наставлява противниците, та дано Бог им даде покаяние да познаят истината и да се освободят от примката на дявола, който ги е живи уловил, за да изпълняват волята му. Амин. Така, може да седнете. Днеска ние бехме няколко души на погребението на сестра Лиляне, майката на Николай. Тя внезапно си е преминала и ние знаем, че това е тялото, душата е при Бога. Тази
сутрин имах един сън, в който баща ми, аз вярвам, че баща ми е Бог, ми пита какво е най-важно за един автомобил. И аз казвам двигателя, защото ако двигателя спре, автомобила остава един куп желязо. Но това се замислих сутринта и си мислих, че става дума за сърцето, но по-късно разбрах, че става дума за душата. Ако душата напусне тялото, тялото става един куп пръст. Един куп пръст, това е. И душата напуска и ние вярваме, дори атеистите и най-големите безбожници казват, че погребават тленните останки на покойник. Не погребават личността, а тленните останки. Така и ние днеска бехме на погребението на тленните останки на сестра Лиляна, Господ утеши, брат Николай. Но това е пътя на човеците. Когато душата излезне от тялото, в земята трябва да се върне остатъка. И така апостола предупреждава, но тук малко искам да ви кажа, внимавайте какво слушате и какво ни предавате, защото ставаме разпространяване на лъжливи слухове. Тук някои са ходили при Еленков и там Еленков е казал, че Стайко са го намерили умрял пред вратите на Бачо Кир. Нали? Казахте го тук и аз го повторих. И станахме проводници на една лъжа. Стайко не е умрял пред вратите на Бачо Киро. Намерили са го между блоковото пространство в квартал Люлин, където той живееше. С спукана вена, той имаше рана на крака и на дълго разстояние кръвта се е намерили. Там са отишли след това полиция с кучета и е умрял от кръвоизлив. Така си е преминал Стайко. А ние тук говориме намерене пред вратите на Бачо Киро. И не знаеме какво говорим. Да се хвърли петно върху 50-ната църква, понеже баща му беше 50-ният пастир в 50-ната църква и сега Стайко умрял на вратата на Бачо Киро. А това е една лъжа, която я разнасяме и аз я казах тук дамбон. И как да се доверявам сега на това, което ми казвате за напред? Значи трябва да внимаваме какво говорим. Уповай на благодата, която ти е дадена от Христа Исуса. На всеки от нас е дадена благодат. На всеки един от нас е дадена. Но по различна мярка. По различна мярка. На един е дадена повече благодат, на един по-малко, един е ръка, един е крак, друг е око, друг е ухо. Всички заедно представляваме тялото Христово. Но тялото може без един крак, може и без два крака, може и без една ръка, може и без две. Ще продължи да живее. Но не може без сърце. Без сърце тялото не може да съществува. Какво означава сърцето? Сърцето е символ на Божията любов. Без Божията любов църква не може да съществува. Не може. Тя може да куца, тя може да не приема кръщение Святия Дух, тя не може да не приема водно кръщение или нещо друго не приема. Тя може да не приеме миене на краката по време на Господната трапеза, може да не приеме покриване на главите, но ако не приеме Божията любов, това е просто една политическа организация. Това не е църква. Ако нямаме любовта, защото и всички езици да говориме, всички дарби да имаме, или както някои казват, да имаме букет или букети от дарби, ако любов не имаме, нищо не сме. Нищо. Просто сме едно нищо. И затова апостола съветва
апостол Тимотей, да се държи за Божията благодат и да я търсиме. Или както брат Иван казваше, често не ме интересува друго, освен силата Божия. Искам да усещам Божието присъствие, Божията сила. И тя променя всичко. И ние да помниме, да търсиме точно тая благодат и да не ни вълнува, той е казал, он е казал, какво рекал, но да търсиме Божията благодат. И това, което той е чул от апостола да го предаде на верни човеци, обърнете внимание, на верни човеци, които са свободни, са способни и други научат, защото ние научаваме някоя истина и я занасяме на неверни човеци и те се присмиват с тази истина. Или се подиграват с Бога и се хули Божието име. И затова на мене ми беше казано, внимавай, когато говориш за откровенията, сънищата и виденията, които са ти дадена, пред кого ги говориш. Защото поради невниманието ти се хули това, който ти ги е дал, твоя небесен Отец. И аз съм свидетел на такива неща, които Господ ми е давал. Съм ги разказвал на вярващи, за новородени, кръстени Святия Дух. И те се присмивали. И след това ми се дава сън, че това съм го написал, това видение, и го хвърлям в една локва кал. Това виждам, това ви казвам. Има хора, които са големи теоретици на християнството, не признават никакви видения. Защо? Защото никога не са имали видения. Не признават пророчески сънища, защото никога не са имали пророчески сънища. Не признават говорене на езици, защото никога не са говорили други езици. Това е причината. Не има друга причина. Те не са го вкусили и не са видели, че Господ е маг. Не признават и царителни дарби, защото никога не са вкусили божествено и царени. Но ние, които са вкусили, те признават. Те признават божествените и царения. И ето имам една бележка изпратена от една сестра. И аз ще ви я прочита сега. Господи Боже, на спасението ми благодаря ти за моето изцеление. Преди месец имах здравословен проблем. Петно на бялия дроб. Казаха, че съм за операция. Благодарение на молитвите към Бога, на братята и сестрите от църквата, на контролния преглед петното го нямаше. Благодаря ти, мили Боже, ти си велик и вършиш чудесни неща. Благодаря и слава на Твоето име. Тая жена вече вярва в божествените изцеления, защото й предложиха операция, а след молитвите петното го няма, няма операция. И тя е здрава. Кратко и ясно свидетелство. Това е положението и ние трябва много да внимаваме пред кого как говорим. И да не се заплитаме в житейски работи, особено тия, които са проповедници, нали, винаги ме удостояват, сега като този брат Николай ни прегърна там с Викторович, благодаря ви, пастири, викам, чакай, аз не съм пастир, аз те удостоявам със званието пастир. Какво значи пастир? Една дума. Пастир. Какво па себе? Знаете ли какво значи пастир? Некой от вас бил ли е пастир? Овчар или нещо да пасе стада? Аз съм бил като дете и трябва да заведа овците или кравите или биволите на хубаво место да се наеда, защото вечерта тук трябва да имат едно хлъпнало кравите и това, когато са гладни, това нещо трябва да се изпълни. И като ги заведа, вкъщи ще ми кажат, браво моето момче, ти си ги водил на добра паша. Ти знаеш къде има добра паша, а не да ги въртиш по камънаците. Освен това, пастирът трябва да се грижи
овцата да не се препане, да не си чупи крак или нещо, да не я нападнат вълците. А повечето ние сме само какво? Проповедници. Проповедници, проповядаме Словото Божие и както съм го казвал това, сме едни високоговорители и цитираме това Слово Божие, а вие слушайте и го изпълнявайте. Това е. Просто сме едни високоговорители. Ако обаче некои има проблеми, се обади и какво става, когато една овца заболи нещо? Тя изблеева, тя изплаква, тя се обажда, за да може да се вземат мерки. Какво става с състезателите, които не се състезават по правилата? Световният шампион по бокс преди няколко дни го лишиха от световната титла, защото са го хванали, че взима какво беше там? Опиати някакви, за да може да бъде много силен. Не се състезава по правилата, отнема му се титлата. Да не би и ние да не се състезаваме по правилата на вярата и да си въобразяваме, че вече сме много големи християни и да се окаже, че са ни декласирали. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидово, който възкръсна от мъртвите според моето благовестие. Когато повярвах, сънувах един сън, че едно въже се спуска от небето, много от някъде от небето, дебело, може би 10 сантиметра, и аз съм си направил така люлка от това въже и се люлея на това въже. И изведнъж огромни букви в небето се появиха, толкова големи букви. Пише, помни, току-що бех повярвал. Господи, какво да помня? Веднага се намериха някои адвентни брати и сестри. Брат Петре, ти си призован да станеш адвентист. Помни съботния ден. Обаче Господ направи така, че да чуя точно тия думи на апостол Павел до Тимотея. Помни Господа Исуса Христа от семето Давидов. Помни го навсякъде, където и да си по света. Каквито и проблеми да имаш, спомни си за него. Той е готов винаги да ти помогне и да те защити. И затова и апостол Павел страда заради това, че проповядва Господ Исус Христос. Ако беше проповядвал друго учение, нямаше да страда. Сега, извинявайте, но искам да ви предупреда, извинявам, че се отклонявам. Ние трябва да вземем отношение на тая конференция 50-на, където са решили, че жените от днеска нататък, в днешния век, трябва да бъдат равни. И те трябва да проповядват, и те трябва да помазват, и те трябва да бъдат пастирки, владици и така нататък. Какво казва апостол Павел до галатяните? Това друго учение ли е? Противоречи ли на Библията, която ви прочетах първата го? Противоречи. Това е друго учение. И към галатяните пише, който ви проповядва друго учение, да бъде какъв? Анатем. Анатем. И затова ви съветвам, обаждат ми се от Пловдив, от не знам къде там, ами ела тука да видиш, нали, и сестра Васки иска да ме води през страй, тука проповядва една жена в 50-та, и там в пещера една жена, и там в един кой сега една жена. И как жена ще проповядва, бе? Тук е писано това слово, жените да мълчат в църква. Не, че имам нещо против сестрите. Те си имат служения. Те са чудесни благовестителки. Има служение за тях. Не им е мястото на амвона.
Това е друго благовестие у ние, които отивате и ги слушате, ставате техни съучастници и после ще ме питате, както ме и питат сега тия, които слушат тия проповедници. Имат нападения. Нощно време не могат да спат. Ами от това е. Продължавате ли да ходите там да я слушате? Да. Еми ставате съучастници. Вие не вярвате на Божието Слово, вярвате на решенията на конференцията. Нали, каква е тази конференция? Жените са равни пред мъжете. Всички са равни. Какво е това учение? Комунистическо учение. Комунистическо, равни, не са равни. Няма равни в природата. Даже в Светата Троица не са равни. Исус казва, Моя Отец е по-голям от мене. Верно ли това? Вярно е. И там няма равни. А ние равни. И къде го това равенство да го видим някъде? Като бех в Одеса, дойдоха едни селяни при мен и казват, Абе и вие в България ли сте толкова равни, колко нас? Викам, защо? Ами защото, вика, комисара, те партийните секретари там са комисара, комисара, вика, взима 20 лева трудов ден, аз имам 2. И постоянно ми говори, че сме равни. Ма как ще сме равни? Ами той взима 20, аз 2. А един друг руснак там му вика, те практически били украинци от Одеса, Абе, я остави човека да не му навлечеш беля, вика. И там е като при нас. Равенство. Не може зайчето да е равно на слона. Не може. Така Господ е устроил нещата, че има единоначалие. И задачата на това равенство е да се срине единоначалието, да не се покоряваме на власти, да не се покоряваме на началници, ученици да не се поправят на учители, деца на родители и да стане какво? Анархия. Това е задачата на дявола. Да стане анархия. А ние знаем, че Господ иска, прочетахме мината глава, да се спасат всички човеци. И началници, и политици, и други, които имат души. И понеже проповядва истината, затова апостол Павел страда, гонат го в окови. Защо? Заради Божието Слово. Заради чистото Божие Слово. Но то не може да бъде вързано. Не може. Не може да бъде вързано. Макар че цял живот антихристите, юдеите, фарисеите искат да го вържат, ама не може. Ето виждате, 2000 години Словото Божие се проповядва. Верни са думите, ако с Него сме умрели, с Него и ще живеем. Много е важно с кого човек умира. Нали, ето казах, и атеистите казват, погребаваме Неговите тленни останки. Личността не е в тялото. Макар че вие знаете, че са правени мавзолей, още по времето на египтяните, Ние също имахме мавзолей, но Господ е казал пръста да се върне в пръста. И когато погребаха Георги Димитров, аз знам, че някои плакаха, комунисти реваха, плакаха, но не са прави. Защото като се върне в земята, душата ще отиде на небето. Това те не го вярват, ама то е така. Душата ще отиде и ще застане пред Божия съд, докато други, които закъсаха и няма защо да ги криеме, са много зле, защото като кремираха сина им, като кремираха Леля и на Краси идваше при нас, тя си занесе праха и си го сложи в спална. Те си занесоха праха и си го служиха в хола. И имат проблеми. Имат нападения. Имат нощно време не могат да спат. Абе, върнете го там в земята, бе, хора. А, не. Ние си го обичахме и какво като го обичахте, и какво като го държите? Какво е това? Земя, пръст. Какво е това?
Друго учение. Поклонение на пръста. Ако с него сме умрели, с него и ще живеем. За кого сме умрели? Умрели сме за света и за греха, ама дали сме умрели? Защото много се биеме в гърди. Аз съм мъртъв за света. Бех пращан на времето при отделни пастири, при отделни сестри и братя. Иди, му кажи. Мъртъв е. И когато отивам и му казвам, така говори Господ, мъртъв си, той казва, какво? Какво да правя сега? Не знам. Събуди се и оживей. Други обаче викат, ха-ха, мъртъв съм за света. И викам, дай Боже, дай Боже да си мъртъв за света. Но ако си се отрекал от него, ако живееш в грах и в мърсотия, казва апостол Павел за такива вдовици, при живе са умряли, мъртви са. Ако търпим хули, много ни е трудно да търпиме хули да ни подиграват. Е, аз ви казах, като отидах във Варна, ми казах, Петър Велев, о, той е консерва, бе, той е консерва. Той е консерватор, не приема нищо ново. Консерва. Е, малко ми беше неприятно, а после викам, слава на Бога, че съм консерва, че не приемам нищо друго. Защото ако приема нещо друго, ще приема друго учение, ще попадна под проклятие. Дай Боже да съм такъв, както казват, да държа само това учение. Защото вземеш ти ново учение, каквото и ще да е, попадаш под проклятие, разберете ме. И затова много хора са сега в окаяно състояние и идват тук да се молиме, нямат мир, а там техната си църква вилнеят. Вилнеят направо. А тук са смирени кротки. Ама не може да се стои така пред Бога. Не може да се кълчите, не може да се пляска и да се вилне. И сега аз питам тая сестра, която ми е писала тая бележка. Ще я питам, ако дойде. Когато се молихме за тебе, ти падна ли? Падна ли? Не съм. За тебе падна ли? Кой? Не. Оздравяхте ли? Ами оздравяхме. И защо трябва да падат, за да оздравяват? Така ли беше при Исус Христос? Доведаха при Него от Йерусалим, от цяла Юдея, от Самария и всички те ги изцери. Те падаха ли пред Него, за да оздравяват? Никой не падна. Ето тая жена е била болна от рак на белия дроб, лекарите са казали операция, молили сме се, Господ е изцерил. Нито е падала, нито е припадала, нито се е търкаляла по земята. Но е здрава, отива на контролен преглед и каза, рака го няма. Няма го. Затова ви казвам, че тия учения, модерни, да правят впечатление и хората да се стряскат, не са по Божието Слово и апостолите не са се търкаляли по земята. Може би ще ми се разсърдат модерните пастири, ама да се сърдат, ние трябва да говорим истината. Ако ние сме неверни, той остава верен, защото не може да се отрече от себе си. Това, което той казал, той го пази и пази авторитета на думите си. И сега съветът му е, не влизайте в препирни, които никак не ползват, а служат за гибел на слушателите. Не дейте се препира един друг. Ти вярваш, че можеш да ядеш всичко. Другия вярва, че не може да яде месо. Нека не яде месо. Ти пък вярваш, че можеш да ядеш месо. Един пази един ден. Събота. Друг пази неделя. Трети пък като мене не пази ни събота, ни неделя. Но аз съм сигурен, че Бог приема и първия, и втория, и мен ме приема. Защото усещам благодата му. Като се моля, усещам благодата му. Може да работя в събота, може да работя в неделя. А пък и свещениците в събота работят. Свещениците говорят за еврейските свещени. Те работят. Слушат.
колят добитък, принасят жертви. И никой никого да не осъжда и да не се препира за една дума, защото вече говорихме, че понекога една дума и 5-6 значения и в 4-5 библии ще се избрали различни значения и той е вади една библия, он е други, почват разправити и караници за това, че тая дума е преведена така или иначе. А това не е духа на Евангелието. Духа на Евангелието е единомислие. Залягай, прави усилия да се представиш пред Бога достоен, безукорен работник, който вярно проповядва Словото наистина. Вярно, такова каквото е тук в тая Библия. Или въобще в Божието Слово. А скверните празнодумства отбягвай, защото ние, които ги изговарят, още повече ще напредват в нечестието. И Словото им ще се разпространява като живеница. Разберете, това не е случайна работа, някой, когато се препира да употребява скверни думи. Това е дух, който заразява хората. Когато слушате един виц по телевизията, вие ще отидете след това при приятели и ще го разкажеш. И те ще го разкажат на други и така тая зараза заразява мнозина. Тая седмица отворих една книга за великите българи. И там пише се за патриарх Евтимий. Нали знаете кой е патриарх Евтимий по време на атаката на и превземането на Велико Търново, на Царевец. И тогава автора, като описва там трагедиите, битките, кланетата, заключава високомерно: Господи, ти слеп ли си да не виждаш какво става? Хубава книга за борбата на патриарх Евтимий и печката гореше, бум, право печка. Е, това има в нашите библиотеки. Господи, сляп ли си, да не виждаш ти какво става? Какъв е автора на тази книга? Антихрист. Антихрист. Или му е заповядано да го напише това? И това нещо се разпространява, печати се в хиляди екземпляри, да може народа да се опълчи срещу Бога. И после ще пита това, олеле, откъде ми додете? Да не съм бил Бог с камъни? Да ми додете това рак или тая болест или това диабет? Еми ще ти дойде, защото хулиш Бога. Хулиш Бога. От голяма любов към България. Ето ги, такива са и Меней и Филит, а и Лев Толстой, които проповядват, че възкресението вече е станало. Възкресението е станало. Даже аз разговарях на времето, преди 40-50 години, с православни архиереи и те казват, ама първото възкресение, брат Петре, е станало. Кога е станало? Ами по времето на светите цар Константин и света царица Елена. От тогава е започнало 1000-годишното царство. От тогава 1000-годишното царство. И викам, това 1000-годишно царство дойдоха османлиите и склаха много народ тука и България пана по турско робство. Това ли е 1000-годишното царство? Това ли е 1000-годишното царство? И православната църква отбягват да четат за първото възкресение. Защото така ги учат. А това е друго учение, това е лъжа. Първото възкресение, пише там в Откровение, ще стигнем до него, ще възкръснат само светиите. И апостол Павел казва, ще вземе Господ първо своите си, а после ще възкръснат и другите.
И така по-надолу той ни чрез това послание до Тимотей и до нас говори, че има съдове за почетна употреба, има съдове за непочетна употреба. И ако някой се очисти или се остави да бъде очистен, тогава той става съд за почетна употреба, която господарят може да го употребява, ако иска. Ако иска. Обаче хората искат да бъдат за почетна употреба, без да се се очистили от тия нечестиви дела. Отбягвай младежките похоти и стреми се към правда, вяра, любов и мир с ония, които призовават Господа от чисто сърце. Ето, пак има нещо, което модернисти така, ние трябва да бъдем толерантни към всички. Толерантни към всички. Един брат се обаща от Гърция и казва, тук има един човек, който казва, иска да ви предложи една количка, защото количката на майка ми, която е парализирана, се потроши и ми предлага една количка без пари. Но аз знам, че този човек е хомосексуалист, да я приема ли? Викам, не мога аз да ти кажа. Ама ти би ли я приел? Не. Защо? Защо той ще използва този подарък след това да те атакува и да се стреми да те въвлече? Той вече го прави, вика. Той вече го прави. Ей, като влезеш, той е грах, една количка ли си продадеш душата? Ама една количка струва 150 евро. Ей, ми ще ли направиш? Ще спести 150 евро и ще купиш количката. Не приемай той на страна от тия походи. Стреми се към чистота и мир. Но към кои? Към ония, които призовават Господ с чисти сърца. А не с нечисти сърца. Ама ние ще ги спасиме. Не може да ги спасиме ние. Бог е спасител. Нали, говорихме вече. Имаше един брат Банчо от Варна. Евангелизъма ще спаси България. Банчо няма да спаси Евангелизъма. Защо бе? Защото Бог е спасител бе, човек. Бог ще спаси България. Ако разчиташ на православието, ще спаси България. Има православие, не има България. Верно ли? Ма не е верно, това е лъжа. Медиите постоянно гърмат. Има православие, има България. Е, по време на турско робство имаше ли православие? Еми имаше. Имаше ли България? Нямаше. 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 Ами католицизъм ще спаси и света. Няма да го спаси. Защо? Защото Исус е спасител. Това е бит. Всичките тия хитрости са отклонени от истината. Комунизъм ще спаси света. Няма да го спаси и комунизъм. Демокрацията ще спаси и света. Няма да спаси демокрацията. Виждаме демокрацията какво става. Имаше един, не знам, Пантелей, дали помниш, във Франция беха писали за две карикатури. Помниш ти, две карикатури във френски вестник имаше. На едната беше Тодор Живков на един митинг. И Тодор Живков така говори на митинга и тук е едно така като кълбо. И той сърдит и каза, да си затварате привалниците, да мълчите. И следващата снимка беше Петър Маленов. И народа вика, демокрация, демокрация. И пак от главата му един балон и горе пише, като ми пееш пенкеле, кой ли ми ти слуша? Помисли го. Е това е, като ми пееш пенкеле, кой ли ми ти слуша? Всеки си върши какво си знае. Всеки си върши какво... Какво си му е наумил да го прави? Затова, трябва ли да се молиме за тия наши управници? Трябва да им даде Господ разум, да им даде мъдрост, да им даде покаяние. Защото при мъдри управници народа благоденства, така пише в Библията. Когато Савската царица отива да види Соломон, тя казва, Бог е дал на Израил мъдър цар. И тоя народ ще благодейства. Макар, че по-късно се оказа, че
този народ е пъшкал подростото на... Спомняте си, когато Робоам го посъветваха старците, отпусни малко, отпусни на този народ данъците, дай им да живеят хората по-свободно и всички ще са готови да умрат за тебе. А той отиде да се посъветви при младежите и те го посъветваха да каже на народа, на старейшините. Моето пръстенце е по-дебело от бедрото на баща ви. Ако те са давали такива данъци, сега ще ги увелича еди какво си. И народа го отхвърли. Народа го отхвърли. Чуйте, управници, не следвайте примера на Робоам, а послушайте старите хора. Отпуснете малко този народ да живне, защото виждаме, че има хора с 200 лева пенсии, с 140 лева пенсии. Кажете ми да си платили парното ли, водата ли, отоплението ли, какво да се нахрани и да се облечели. Или да си плати 50 лева карта за градския транспорт. Как да стане? Как да стане? Ами те имат роднини да им помагат. Еми да им помагат, ама те па имат децата, имат семейство. Да им помагат. А вие са ви малко. Милионите искате милиарди. Ама после, нали, всеко сега има и едно после. Сега е така, добре сте, нали, ядете, пиете, вилнеете, ама има едно после. И това после ще застанете пред Божия съд и ще ви покаже Господ, гледи тия. Мръзнеха, гладуваха, а вие вилнеехте. Отбягвай глупавите и невежествени разисквания, като знае, че те пораждат крамоли. Няколко пъти, нека ме чуе, той е младеж от Германия, обажда ми се в 1:30, обажда се с нощи в 11:30. И все има някакви въпроси, и все иска да се препира нещо да доказва, и ето това слово се отнася за него. Нека ме чуе, той ни слуша редовно. Какво е желанието ти да научиш нещо, или желанието да се препираш? Ти защо не признаваш Главчев? Ти защо не признаваш еди кой си? Ами не го признавам. Защо? Защото ми е писал едно писмо на мене, Стефан Главчев. Ако не ми изпратиш пари, проклет да си. Да го слушам ли? Нема да го слушам. До тука. Ако не ми изпратиш пари. Аз да не съм банкер, да съм милиардер, да му пращам пари на него. И по-натам няма какво да говоря с него. Ама защо еди кой си не приемаш? Ами не го приемам, аз съм си приел Господ Исус Христос. Той е мой учител, той е мой наставник. Ако некой говори по неговото слово, той е мой брат. Но ако говори противно на това слово, не го приемам. Не го приемам. И до тука. Но в него усещам едно желание да се препира. Ще ми се обади посред нощ да се препира, да ми доказва нещо. Какво ще ми доказва, бе, момче? Той е студент там, младеж. Да ми доказва. Чел нещо там некъде. Знаеш ли, вика, че Рикардо е изнасилвал млади момичета. Рикардо е един чилиец, който проповядва и го слушат милиони човеци в Чили. Съживление в Чили. И той проповядва Божието Слово и разказва някакви видения за небето. Е, може ли един човек и хората плачат, е бил изнасилвач и тия хора плачат и ги досега Святия Дух и те получават благословение, кръщение със Святия Дух. Кой е писал за него, че е такъв изнасилвач? Ами враговете! Трябва ли да му вярвам на тия? Па дори такъв да е бил, ако се е покаял и се е променил и е станал нов човек, Бог ще го приеме. Аз ли съм, дето ще го осъда? Аз ли ще го съда? Не мога да го съда и никога не искам да съда. Не признавам някои неща, които не ги одобрявам. Нали, плясканици, рипаници, топани, барабани, блъскат, трескат. Няма такова нещо в Първата църква. Къде е било това? Ама цар Давид е играл. Цар Давид е играл къде? В света, а светих ли е играл?
Играл е на улицата, там играл е на поляната. На света светих ли игра? Не се препирайте при такива случаи, защото само ще се губите мира и ще се получат разправи и крама. Какво трябва да прави Господния работник? Да бяга от крамове и разправи. Да бъде крота към всички, поучлив и търпелив. Търпелив! С кротост да наставлява противниците. Да! Дано Бог им даде покаяние да познаят истината. Дано! И да се освободят от примката на дявола, който живи го уловил, за да изпълняват волята му. Противниците са живи уволени, пленени от дявола. И ние за тия противници трябва да гледаме като на пленници, на които трябва да се стараеме да им помогнем и с кротост, да им говориме с кротост, за да могат да приемат истината, да намерят истината и като намерят истината, да намерят и вечния живот, който Бог обещава за всички, които дойдат при Него. Който дойде при мен никак няма да бъде изпаден вън. Никак! Никак няма да бъде изпаден вън. Ама ние сме грешници. Да, Той дойде за грешниците и казва апостол Павел, от които първия съм аз, защото гонех Божията църква. Дойде за грешниците и казва: здравите нямат нужда от лекар, а болните. Праведниците и светците нямат нужда от спасител. Обаче колко са светците? Какво казва Господ? Трима. Йоб, Данаил и Ной. Тия тримата може да спасат със собствената си правда. Единствените, които са живяли на планета Земя, могат да се спасат сами. Без спасител. Йоб, Данаил и Ной. Другото всичко е съгрешило или както казва, с нощи гледах новините и този някакъв там на турчин от БСП казва: всички съгрешиха и купом негодни станаха. Цитира Библията. Той е мюсюлманин, цитира Библията. А нашите са бият. Българите са християни, хората палят големи свещи в Александър Невски и не смеят да цитират един стих от Библията. А той е мюсюлманин, цитира Библията. И аз съм чувал на един конгрес на КПСС на времето, Тодор Живков цитираше Библията. Те му дадоха думата и той почна да цитира там за времето на Ной. И каза, за да оцелееме, трябва да бъдеме като Ной. За да оцелееме като Ной, ние трябва да станеме като Ной. Да бегаме от нечестието. А тук нашите християни и ходят на църква, казват, че са християни и сега един от тях е кандидат за президент. И той е кандидат за президент е Жорж Ганчев. И когато доктор Василев предложи в Народно събрание, 4 пъти предлага училищата да се учи вероучение, Жорж Ганчев 4 пъти гласува против. Аз съм свидетел. 4 пъти гласува против вероучението и казва: аз съм християнин. Братя, християни, гласувайте за мене. И вие утре ще гласувате за него. Той е антихрист, маскиран. Антихрист се прави на християни. Ето аз съм свидетел. 4 пъти гласува против вероучение. Той и цялата бизнес група там. До един. Какви християни са тия? Фалшиви. Фалшиви християни. Не дейте следва техните примери. Бъдете внимателни, за да ни подмами някой, защото ако гласувате за антихристи, ставате съучастници. Това ще ви кажа само. Ставате съучастници в тия, които насажда този дух на безбожие и на морално растление, когато идва от Европа и ще учат децата от
детските градини, ще им обясняват какво е секс, какви са гениталите на жените и на мъжете. И после искат тия деца да бъдат благочестиви. Няма как да стане. Добре, аз ви прочетах тая сестра, това нейно свидетелство. Ето, искаме по-често такива хора, които Господ ги е изцелил, да станат, ако не ги е срам, да свидетелстват, да напишат една такава бележка и да прославят Бога, защото Исус го иска. Нали, 10 души се очистиха от проказата. Защо само един дойде да благодари, и той иноплеменник? Къде са деветимата? Къде са деветимата? Защо не дойдохте? И така, имате думата, ако некой иска да прослави Бога. Имаме само една бележка. Тия... Това е стар списък. Кажи, брат, пиши. Значи, млади години след казармата, да, разширена бе. После едни бригади откриха ми шипове в коленото. То не ме боли сега, обаче ти два пъти го споменаваш. След това, преди година и половина, получих скъсване на мускулен крак, това крак се ми е подут. И след това, получих рани долу отстрани, не съм го казал, сега го казвам, ето отстрани имах рана. Глезен. От лявата страна глезена изкълчен, а от дясна страна има храна. Долу крив пръст и още там гъбички, така, значи крака под проклетия. И от един месец си изостри, аз тук само предлагах да се молим. Значи болката в шипове не се е появих, не смях. И няма се появих. Болката от изкълченето почти отзвуча. Два-три пъти се молим. Раната почти заздравя. Остава сега окончателно исцеление, но аз благодаря на Бога, че действа и показа милост към мен. Те това е. Ей, слава на Бога. Кажи. Аз ме е път бях сестра ми и бях много добре. Вече съм по-добре и ръката ми зарасна. Стига до тази само белия дроб, поражението на белия дроб. Слава на Бога. Малко по-силно, ела, че аз не дочувам. Значи, на път бях много зле. Така. С сестра ми дойдох. И сега съм по-добре, раната ми зарасна, но белия дроб има още поражение. Ами се моли пак. Да, разбира се. Втори път се моли. Не бой. Така, кажи. Аз искам да благодаря на Бог, защото Кирил много се влуши. И в понеделник се наложи да влезе в болница. Обаче с Божията помощ го настанихме в една много добра болница и пак благодарение на Бог лечението проработи. Беше на системи почти цялата седмица и може да се каже, че сега вече е в къщи и тренира това някакво много остро вирусно заболяване. Слава на Бога! Добре. Ами, вижте сега, колкото разбирам, има някаква грипна епидемия. Пазете се! Господ да ни пази, обаче аз искам да ви кажа, пазете се от греха. Защото когато човек се грешава, тогава много лесно го хващат и вирусите. Когато се пази, както каза тук на Тимотей, пише апостол Павел, в чистота и святост, дори да е между вирусите, Господ казва, че няма да ни докосна. Гледах едно предаване за едни мисионери, католици, които беха в Африка, където беха между прокажени. И дойдоха журналисти и ги питат, не би ли е страх от проказата? Вика, страх не е, ама ние вярваме, че Господ ни пази. И отиде преди проказа, фана му така ръката и донесеха един микроскоп
и му казва на журналиста, гледай, вътре гъмжи. И той само каза, в името на Господ Исус Христос всички микроби да умрат. И всичко вика се натръска и нищо не мърда на длан там. Разбрахте ли ми какво ви казва? Ако се пазите, тия микроби няма да ни докоснат. От друга страна не изкушавайте Бог. Не дейте да ходите боси, голи, разгърдени, нали? На времето и аз се опитвах така да се фуклявах като ученик. Ходех разгърден през зимата и се си кашлях и сливиците ми беха подути. И после разбрах, че трябва да си купа едно поло тук, да ми пази гърлото и се оправиха нещата. Също пазете краката. От настиването на краката отива и в гърлото. Господ да ни пази, че се молиме и за брат Димчо и Гери, Гергана. Той изглежда е хванал грип и го е пренесъл на съпругата си и сега двамата са. Той е по-добре, тя пак е по-зле. Ще се молим и за тях. Но той каза, кажи го и пред църквата, някой може да има същия проблем, защото страшни болки има тук на челото. Кара с отворен прозорец, сега през зимата, главата му гола, викам, аз имам тук на врата един пешкир. Ама врата, главата. И като почна да го боли главата, почнаха да тече една жълта течност от носа му. И некой му е казал едно парче вълнен плат и нагоре ситно върху него да се насоли с камфор и да го лепне тук на челото. Да го върже. През пак така века всичко изтече и всичко се оправи. Ето една билка и един начин, за който хората могат да го използват. Ние знаем, че Господ лекува и без тия неща, но пък когато Господ е дал тая мъдрост, камфора загрява, нали знаете, това е естествено. Сега аз ще прочета тия две бележки и после, ако имате нужди. Брати и сестри, благодаря на Бог, че помогна на внук ми Димитър да го изцери и да е на работа вече. Благодаря на църквата и всички, които се молихте за Димитър, сестра Гинка. Миналия път се молихме за Димитър. Нали помните тук? Предлагам за молитва моя колежка Мария Нейкова, която казва, че има депресия и взима лекарства. Тя е християнка. Доведох я тук. Идваше няколко пъти, но престана да идва, оправдавайки се, че внучето, което е на четвърти клас, сутрин та се чух с нея, гласът й трепереше като на много оплашена, на много оплашен човек. Само повтаряше да се молим за нея. Еми ще се молим и за Мария. Внучето е четвърти клас. Тя се грижи за внучето добре. Може да е заета, ние сме задължени да се молим и за нея. И сега да ви прочета. Това е стар списък, само го повтарям. Йосиф за изцерение, Юлия за защита, сестра Здравка и Яна в Германия за защита, Елия, пълно изцерение на щитовидната жлеза и Теодор има проблеми, колики, плаче. Некой път тия деца се оказва, че плачат, защото им изчат зъби. И децата ще се оправят като и ми. Да се молим за Димчо, Гергана и Красимир, за Сандра и Саша, за Василка и Марак, за дебелото черво, за Мариан. В Хелой има подобрение, размърдали се пръстите му, 14 години не е ставал от количката.
до кръста вече се движи, за сестра Никола, Цецка и брат Николай, те са тук между нас, за сестра Марта и Николай. Сестра Марта ми се обади преди малко, че е сънувала сън, че аз правя нова къща на долу Камарци и половината от имота съм го дал на някакъв пастир друг да си прави къща. И това тълкование се разбира, че аз скоро ще си премина от тази земя и тя е платила 40 литургии в Православната църква да се молят за мене да не умирам. Не знам дали това означава този сън, но аз не съм се забързал да умирам, но ако Господ ме призове, някой може ли да го спре, да каже, няма да стане. Но да стане това, което Бог знае какво да направи. Защото знаете, че имаше един цар, който се разплакаха, Господи, ти знаеш как съм ходил пред Тебе. И той каза на пророк Исаия, върни се, продължавам в живота с 15 години. Какво е 15 години? Един миг, ето сега аз след един месец, месец и половина ще навърша 82 и почвам 83. Нищо. Един сън съм сънувал. Сън. Един филм съм гледал и това ми е, айде, дете, юноша, младеж, работа, казарма, пенсия. А когато започнах работа, ми казаха да си извада трудова книжка и аз, о, няма да доживея от пенсия, не ме занимайте с глупости. А после ми трябваха тия, нали, години, че съм работил там. Но така разсъждават младите, но живота минава, е така. Докато се усетиме, и всичко минава. И после идва времето, когато ще застанем пред Божия престол. Всеки човек има страх от този Божий съд пред големия бял престол. И аз се надявам, както казва Дейвид Уилкерсън, Господ Исус лично да ме познава. Това е много важно. Лично. Петър, Панталей, Баня, Георги, Христо да каже, Петре, плес в радостта на Господара си. Панталей, знам всичките проблеми. Не бой се, ти изповядай името ми пред голямо събрание. Ела, плес. И сънувах сън, че е настанал съда и съдята. Баща ми още не беше побирал, това беше преди много години. И Господ му каза, мини от дясно. И аз казвам, Господи, ама той не вярва, той е ти, той не вярва. Мина от дясно. И когато отидах пред съда, той каза, а ти до кога ще се колебаеш? До кога? До кога се колебаеш и чудиш? За къде си? Обаче аз вярвам, че оние, които са много сигурни, че ще влезат в небето, може да останат. А тия, които се колебаят, и ми, Господи, дано да ми простиш. Верно е, той казва, прощавам. Уповаваме на думите му. Който дойде при мен и няма да го изпъде вън. Обаче греховете ни, веднага дявола, ти ли бе, а ти помниш и какво направи, ти помниш и къде е излага, ти помниш и какво направи. Да, помня. Но кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от този грех, дяволе, махай се от мене. Имайте предвид, че това нещо, Господ се радва, когато имаме пълно доверие. Разберете го това. Грешни и не грешни. Пак ви давам примера с моя котарак, обаче аз си мисля на духовните неща. Тая седмица бях на село там и съм се навел, фекнал съм, нещо права и то хоп, скочи и ми се качи на работа и дойде тук и ми се гали. Имам и пълно доверие. Имам и пълно доверие и аз му се радам, котарак. И си мисля, Господи, ти искаш от нас пълно доверие да ти има и да прегърнем краката и да кажем, Господи, ето ме. Не да викаме, леле, ние не сме достойни. Да, кой е достойен? Има някой достойен.
Да му имаме пълно доверие. И когато се молиме, когато сме болни, Господи, боли ме крака, боли ме главата, боли ме еди, кво си, моля ти се. Моля ти се, Господи. Знам. Трудно е. Обаче пак ви казвам, сега, постоянно има хора, които дълго време се молим за тях. Има такава една стара и тя ми донесе един куп книги, един куп касети, видеокасети, които са за печката. И тя си ги държи през цялото време къщата. Ама няма да ви цари Господ, докато държите тия богохулства в домовете си. Богохулства! Огледайте си къщите един път за винаги. Огледайте и като види Господ, че това, което се хули там Божието име, че вие взимате решително отношение към тия неща, той ще каже, ето ме. Ето ме. Добре, ето имаме тук, аз се спрех до некъде, така, Сандра, по-надолу, а говорех ми за Николай и Марта, сега сестра Марта казва, че новата къща означава, че аз си правя къща за ребето вече и ще си върва. Аз обаче казвам, сестра Марта, рано още. Аз приемам твърдението на Димитър Куличев. Бог е казал, до кога тия човеци ще безчестят името ми, ето ограничавам им живота на 120 години. Там е ограничението. Цар Давид казва 70 години, където има 80. Ама това е мнението на цар Давид. А мнението на Бога е 120 ограничени. А до къде ще ме държи, това е негова работа. Това е негова работа. Но да се молим и за сестра Марта и за Николай. За моя, на мой първи братовчет, сина му Захари, за спасително покаяние и царение, за неговия син Любослав, за освобождение от деминучни атаки, за Пламена, която е в много тежко състояние от левкемия, за Драган, който е с рак на белия дроб в Америка, за Петя, за очите и коляното й, за Русица Ганева, но, какво да ви кажа, чувам там от църквата, която тя посещава, че там нема страхопочитание, вилнеят, крещат, викат, когато се молят, което аз съм уверен, че не е угодно на Бога и оттам се натоварват хората. Внимавайте с тия посещения и тия църкви. Гледах, той е Максим, тук дойде миналия път, как се казваш та сестра? Анета. Анета. При това е Максим, крещат, викат и той е като га, ааа, и тия горе падат от хвалението. И това какво е? Така ли беше по времето на Исус? Така ли беше по времето на Моисей? Това какво е това? Външни ефекти. За какво са нужни тия външни ефекти? Оздравяха ли тия горе? Не са оздравяха. И каква полза това пада? Вижте ме кой съм. Вижте ме кой. И колкото падат? Ама ти не ги приемаш тия помазания. Не ги приемам. Аз приемам помазания. Господи, в името на Господ Исус Христос, изцери сестра Юлия. На другия ден тя се обажда подава. Брат Петре, здрава съм съвършенно. Нема падане, нема кракане. Здрава съм. Тичам. Работа. А не можеш ли да си обуе чорапите? Не може да се наведе. Това помазание признава. Резултат, да има резултат. Ефекти има, не има резултат. Каква полза от тия ефекти? Така, по-натам. Да се молим за брат Пламен, който е в Франция, Господ да го опази. Да се молим за Кирил, Господ да го освободи от хазарта. За Филип, Ели и Бойка, Господ да промисли за работа. Да се молим и за други наши брати и сестри, съобщават в
Дупница има много работни места. Наши брати и сестри се обаждат, нямаме работа. Ами ето съобщава там от Дупница, че имате, има работа за вас. А вие казвате, в Дупница няма работа. Кога да вярвам? Идете там, чуйте, питайте. След това не е срамотно човек да работи, когато ще да е работа. Аз познавах много мои съученици, които бяха инженери, завършиха инженерство, обаче заплатите им бяха по 180 лева и те работеха таксиметрови шофьори, в строителството работеха, при нас работеха инженери, в моята бригада имаше инженери, монтьори. Моля? 110 се почваш. За 110 заплата. И какъв е този инженер 110 лева? Като дойде при мен и взима 500 лева. Ама работи. И той предпочита да работи, да, то не е срамота. Ама там като инженер му каза, след това ти ще, ще тръгнеш по-нагоре, по-нагоре, но и ще вървиш. Така и мен ме назначиха за началник участък. И работих един месец и после ми вика директора и вика, кажи ми сега, ама честно, кое е по-лесно, да си работник или да си началник? Викам, да съм работник е по-лесно. Знам си работата, а тук трябва да се разбравам с 100 души и да оставам на съвещания и да хода на, на вашите събрания там и съм заед денонощно. И защо? За 180 лева. А там си работя и взимам 300. По-лесно е да съм работил. Ама защо мърмориш против директорите? Няма вече да мърморам. До тука. По-трудно е да бъдеш ръководител. Разберете го. И когато мърмориме, направете си вие сами сметка. Ако ти си директор, дали се оправиш по-добре с този народ? Дали ти ще се оправиш по-добре? И тогава роптай. Тогава мрънка и роптай. Невена има камък в жлъчката. Господа се смили за нея. Сега се подсеща, моля ви се, да се молиме за брат Николай, който днеска погребахме майка му. Когато говорих с него, тук белото на очите му е жълто. Има проблем с черния дроб или жлъчката. Да се молиме Господ да го докосне, да го изцери. Но и той дълго време нещо беше обиден тук от мене, защото не съм се карал на Томи. Не мога да се разправя, аз не съм съдя. Ако вие имате отношение с някой друг пастир или с някой човек, аз не мога да отида там да се карам с него. Оправайте се. Ако искате очна ставка да събереме двамата тук, да поговориме, но не мога да заставам нито на едната страна, нито на друга. Никой не ме е поставил съдя. Спомнете си какво направи Исус, когато дойде един човек и му каза, Господи, ела да ни раздели с брат ни. Какво му отговори? Човече, кой ме е поставил съдя над вас? Кой ме е поставил? Затова и Сашо ми се сърди там, че постоянно ми се обажда по скайпа да се моля майка му, нали, да разреши проблема, да му препише апартамента. Не е това моя работа, не ме занимайте с тия работа. Майко има пълната власт да реши какво да прави. За работа на Филип и за всички, които искат да работят. Амин! Бог да благослови всеки, който желая да работи, да му се намери най-подходящата работа. Амин. За покаяние на моя дом и род, Адриана, да се помолиме за Явор, 23 годишен, който е в будна кома. Милост Господи! Абе, я ми обяснете, какво значи будна кома? Той буден ли е? Отворени очи, обаче не вижда нищо, не е чувал. Но иначе диша, яде? Иначе диша с апаратура. А, защото това момиче, което... Добринка, което беше на системи на сърце, бял дроб, нали, вече е във будна кома, значи диша.
Тя се размърза. След молитвата каза, че майката каза, че е размързала краката. До тогава, от 5 май е била в кома, без да мръдне. Молихме се за нея, Господ е подействал и сега са я преместили в детското отделение и в будна кома. И затова питам какво значи будна кома, защото при другото състояние, в реанимация, нито мърдаше, нито крак, нито дишаше. Слава Богу, се е подобрила, но родителите трябва насериозно да вземат покаяние. Насериозно, не да кажа, аз се покая. А да изповядат греховете си, да ги остават, да се молят Бог да им прости греховете. За покаяние на моя брат и семейство Александър, за покаянието на Емил и Николай от Русанка. Така. Да се молиме за бащата на брат Тиво Валентин, за пълно изцеление, за свещеник Димитър от САЩ, за Анелия, нема я Снежана. Тя се обади. А? Тя се обади и моли да продължим да се молим за Анелия за пълно освобождение. Да може да пие вода вече. Не само тя, започнала да се храни и да пие, обаче другото духовно освобождение съвсем до края да Господа развържи. За духовно освобождение. Ето и Добринка в будна кома. За Петка. Абе, днеска ли е Петков ден или вчера? Вчера. А? Вчера. А, вчера. Викам Петка да й изпрати много поздрави. Сестра Петка в Добрич. За мир на цялото семейство. За Калинка от Вълчек. За съпруг, дъщеря, зетове и така нататък. Брати и сестри. Много силно впечатление ни направи Калинка и нейния целият дом. Когато говорим и на други хора, нали, там се молихме във Варна за 40-50 души, може би за 50 души, слушаха ни. Първите 40, предния ден, събота, излизаха, каяха се, признаваха се какво са грешили, занимавали с окултизъм, изповядаха се, имаше много големо помазание. След това обаче започнаха да философстват на другия ден, аз това, аз онова, аз имам онова, аз това и пък ни пречаха с този шум там, блъскаха. Ние се молим отзад, те с китари и барабани, ама блъскат кой колко молим. Не може така да се молим. Не може. Ама какво да ги правим? Но след това отидахме в един дом на една сестра, Калинка от Балчек, да се жен, молихме се за съпруга и за дъщеря и за зети, за сина и за внучката. Един след друг, каквото им казах, всичко гълтаха и приемах. Виждаш, че това е разорана почва и аз съм сигурен, когато започнахме да се молиме, такова помазание върху мене, върху тях, те само викаха алилуя. Защо? Защото слушат и изпълняват и не философстват. Не философстват, защото още не са, те сега са повярвали. И каквото му кажеш, всичко изпълнява. И се очудих за такива неща, които изповяда сина и други, но и насаме ги оставах да дойде при мен и това си. Такава смелост и дързост изповядаха греховете си и съм сигурен, че всички тия хора с помазание и с изцерени и целият род ще бъде спасени и изцерени. Защо? Ма защото от сърце повярваш. Другите се ще кажа нещо. Ама това защо така? Ама защо това? Ама нашия пастир каза. Ама иди кой си каза. Ама не е важно кой какво е казал. Бе, важно е Исус какво е казал. Исус. А и не може, когато направиш една декларация, че изцелението не е важно, брат Димитър са го писали, питали са го в Конгрешанската църква, има ли други хора от Конгрешанската църква, които да се молят за болни? Така ми казаха едни хора, брати и сестри от Конгрешанската. Като теб да се молят за болни и да ги помазват. Аз съм единствен. Защо? Защото ги е страх. Но от кого ги е страх? На времето, когато Иван Бабуев, брат Иван, питал Ванга,
Има ли моменти, когато се чувстваш добре? Има, когато съм в църквата. Е, добре де, защо не пребиваваш повече в църквата? Страх ме. От когото е страх? От Светия Синод. Ама Светия Синод, моля ти, забрани да бъдеш в църквата. Виж дявола как ги лъже хора. Страх ме. Ма щото ги е страх? Ма чакай бе, нали пише там? А повярвалите ще ги следват тия знамения. А повярвал, нали вие сте от повярвалите? Защо единствен Димитър Куличев се моли за болни и помазни? Защо? Другите ги е страх. Другите ги е страх. Нали Исус казва, това ще ги следват тия знамения, ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Така, молиме се за Калинка и за целия дом и род, за съпруга й, за дъщеря й, за сина й, за зети, за снаха й, за пълно божествено и царени спасение на целия род. Продължаваме да се молим и за Ивелина от Игнатиево, рак на лявото бедро. Значи лявото и бедро е толково, десното е толково, лявото е толково. Всичко е в тумори, буци и такива. Може ли Господа и цари? Може. Може. Но, тя, но баща и, може би ни слушат, ако има багети в мазето, трябва да ги свърна. Много хора си въобразяват, че това е древна работа. Най той се занимава с магиосничество и също така е търсил съкровища и ни каза, че са копали към 20 души, открили са някакво съкровище към 20 души и една нощ, само двама души са отишли, намерили съкровището и са изчезнали от България. А те са копали един месец там. А той е открил багетите. Къде се намира? И тук имаше една сестра ни води в Борово. Едно момченце е с тумор в главата и му казвам, имаш ли багети? Имам. Аз, вика, съм физик и работя в БАН. И знам, че това са енергии и че това са сили. Има сили и това, вика, не е никакъв окултизъм. Ви сега, или трябва да се откажеш от багетите, сина ти да оздравее, или трябва да си имаш багетите и сина ти да е болен. О! Аз сега ще го карам в Израел, вика, да му правят операция. И го закара в Израел, му направих операция. И пак отиваме и викам, какво стана? Еми нищо. Операцията не е сполучлива. Абе човек, изсвърли тия багети. Абе бегаме, та багетите ли са, са пречка на Бог да и цари сина ми? Пречка се. Пречка се, разберете го. Пречка се. Панчо, пречка е. Хитър Петър и настрани Ходжа. Пречка е. Седи ти в дома и там гаври по адрес на Исус Христос и на майката на Исус. Пречка. И това ти стои там в библиотеката. И ти го държиш там. Държиш го, ти го изсвърли, нали? Изсвърли го. Обаче на някои хора Хитър Петър им е в библиотеката. И това е пречка. Разберете го. Ако искате, ако искате, или Исус е на почет, или се съгласявате с тия богохулни, ставате се участници. Сестра Розалия, какво става с Йонка? Имаш ли някаква информация? Йонка беше болница. Да, да, тя е тук, Русица. А, тя е тук, ай, извинай. Изписваме от болницата, по-добре. По-добре. Не е много хубаво. Да. Болия там, той е нерв. Не може да излиза от къщи с кола, нали? Трябва да ходи на физиотерапия. И не може да работи. И физиотерапия и гимнастика. Операция? Не, физиотерапия. А, химия. Трябва да ходи на физиотерапия. Леле. И пак лекарство. Има един Методи, един младеж на 21 година, когато беше бебе, лекарите казаха, че живее 2-3 месеци, а той доживя до 21-та годишнина
и сега се изпокарал с родителите. Родителите считат, че му е направена магия. Така казва майката, че като заговори с него, лицето му се променя, почернява. Да се молим и за методи Господ, ако наистина нещо е омутало, магиосал, да го развържи и да го освободи. Да прогледне. Албена с поражения на белия дроб и с немощ. Сестра Светла, нема ли я тука, тя идваше при нас, също се оплаква от голяма немощ. Сестра Имела също от голяма немощ. Светла и Имела казаха, че ще дойдат на погребението, обаче не са могли да дойдат, защото са болни. Да се молим и за тия сестри, да се молим и за сестра Розалия и нейната дъщеря Криси. Господ да я развърже от това нечестивец, кажи. Често повръщам, хапне нещо и повръщам. Да се помолим. Да има милост Господа. Да покаже милост към дъщеря. Милост Господи! Милост, това момиче се измъчва. Това нечестивец го мъчи, тормози го. Тя не е виновна. Обикновено родителите обвиняват децата си, когато са натоварени и казват, тя е инатин. Не е инатин, той е тормози този човек. Не е човек като демон или дух, който я напада, тормози, измъчва я, кара да прави нещо, което не трябва да прави. Нали, аз съм разговарял с такива хора, доверяват ми се. Казва, в мен идва гняв, в мен идва желание да чупа, в мен идва нещо. Нали, дори някакъв дух им говори там, сега ще потроша това, събора всички, ще изпочупа всички автомобили, не знам какво и... Той човек не е виновен. Не е виновен. Ще се молим за брат Петър. Много време днеска бях се сетил за него там. Може би трябва и да го посетиме някой ден. Да си поговориме. Да видим и да няма някаква нещо друго, което да пречи да изповяда. Като е важна изповедта. Нещо, което да крие, което да е извършиха, казва, нали, този турчина с нощи по телевизията казва, всички са грешиха гнусно, купно негодни и станаха, защото извършиха гнусни дела. Извършиха гнусни дела и купно станаха негодни. И тия, които са извършили гнусни дела, трябва да кажат, да признае греха и Господ е силен и мощен да ги освободи. Ама ако не ги изповяда и не иска да ги остави, не се получава, защото още в Стария Завет, там в летописите казва, ако народа, който се нарича с моето име, първо се смири, смири се и не се перчи, колко е духовен. Второ, започне да се моли. Трето, върне се от лошите си пътища. Тогава ще простя греховете му и ще изцеля земята му. Това е за България пътя. Смирение. Ние сме най-великите сме българите. Има разни вицове. Американеца, руснака, германеца, французина и българина е отгоре винаги. Той е най-най-най-най. Най. Що е македонеца е юнак. И ние сме като тях. А какво иска да го? Това ли да бъдем юнаци? Не, да се смириме. Съгрешихме, Господи. Прости греховете. Съгрешихме! Прости ни греховете. И тогава той ще подейства, ще ни прости, ще ни изцели. И ще благослови земята. Ако се смирим, ако не се смиряваме, ще пацим. Добре, вие казвайте, ако има нужди. Кажи. Сестра ми извиня за изстания и казва да се помолим за новороден бебенце, който има сърдечна
достатъчност и се бори за живота си в два дена. Добре. Казва се Асена. Асенич. И тече кръв от органите. Не знам какво е станало. Били си някакви инжекции тогава на много близки наши. И за мене. И за тебе трябва да седнеш отпред после, ще се молиме, имаме ли време сега? Имаме, да. Кажи, сестра. Аз искам да прославя първо моя Бог и да изкажа неговата милост, която проявява винаги към мен, към семейството ми, към сина ми. Значи преди две седмици, както се вървях, единия ми крак се оплети в една жица, хвърлена на улицата. Аз паднах, вече едното коляно пострада, а пострадайте да ми давате ми ръка. В смисъл такъв, че се натърпили някакси, но благодаря на Бога, пак показа милост, че не си щупи ръката. Тази ръка съм я чупила преди 93-та година, но благодаря на Бога, той показа пак милост към мен, въпреки че и аз непрекъснато старанието си да не греша, но сгрешавам. И се моля Бог да ми прощава и да ме опази от греха. Другото, което искам да споделя, това е за миналия път аз предложих да се молиме за магнитно, за ядрено магнитния резонанс на Петър. Значи оказва се, че има известна прогресия. Затова аз искам да се молиме Бог да направи така, че тази прогресия да бъде спряна. Ами да бъде от сега нататък да се получи една ремисия. Ами да спре развитие. И третото, което е, сутринта ставам, вчера двая доста се преуморих, вкъщи ставам и не мога да мръдна, на кръста ме боли. Викам, Боже Господи, аз не мога да отида на църква. Направи така, че да намали болката ми, за да мога да тръгна. Амин. И молих се, поемих се и най-накрая ми към нея тръгвам. Тръгвайки вече вкъщи, болката помина. Сега пак по време на време ме прещраква, но благодаря на Бога, Бог ще помисли и ще я прекрати тази болка. Слава на Бога, благодаря на Бога за всичко, което прави за нас, въпреки че ние сме грешници. Няма какво да го криеме и трябва да се вековаваме само на Него, да изпълняваме Неговата воля и това е нищо друго не може да искаме от човеците. Да се молиме за полицаите и за военните граничарите, защото работата им е много сериозна. Разказаха ми за един действителен случай, когато трима полицаи следят един престъпник. И един от полицаите се е подхлъзнал и полетял да падне и другите мислили, че са го простреляли. Вадат пистолетите и ако казва, той не беше извикал, подхлъзнах се! Вика, щеха да го застрелят другия. Видите какви ситуации изпадат. Да се молим за ти и наистина след това те са го хванали, той е бил въоръжен и слава Богу се разминахме, вика, без жертви. Но да се молим и за тия човеци, които нощно време обикалят улици, да ни пазат. Ние си мислим, те пазят само големците, мене ли ще ме пазят? Пазят всички хора. Имайте предвид, че и техната служба е рискова, и тия по границите. Да се молим и за мир в България, за мир над България, над небето над България. Сега той е сън, който брат Иване сънувал, че летците се подготвят за война. Това може да е съвсем в духовен смисъл, защото летците, авиацията са символ на хора, които Господ ги употребява с дарбите. И тия дарби са заспали и малцина са, които Бог им е дал
дарба да говорят на нови езици и когато говорим на нови езици, нашият дух ходатайства и говори тайни на Божия дух. Това е една тайна, която обаче са замрели тия дарби да се мобилизират. Това, нали, на мен е така ми е открито, че леците са хората, с които са с дарби. Дарбите да се усъвършенстват, да се молим за дарба тълкование, да се молим, нали, Господ да издигне тук хора, които говори език и тълкува, за да може да се насърчава църква, да ни изобличава Святия Дух, да ни насърчава, да ни утешава. Той ни утешава и сега. Чувстваме Неговото помазание. Обаче, когато директно ни изобличава, нещата ще се променят, защото какво казва Писанието? Където няма пророческо видение, людите се развалят. В единия превод. Людите се разюздяват в другия превод. Развалят се люди, разюздяват се. Където не е пророческо видение, където има пророческо видение, нали, брат Христо и Панчо ще казват, ами ето, ние имаме пророчески видение. Имате пророчески видение за това, за оне, за това болен, оне болен. Но друго е, когато стане некой изпълнен със Святия Дух и каже за какво не е държето на цялото събрание, да се стреснем, да се упомни, да се свестим. И сега, обикновено, нали, се практикува от Бога ли е, не е ли, аз не знам. Ма не може да не знаеш, ако си Божи пророк. Как така не знаеш? От Бога ли е, не е ли, даде ми се това видение, ама аз не знам. Трябва да знаеш, трябва да усетиш. Трябва да знаеш, да познаваш Божия глас, да познаваш гласа на Святия Дух и да познаваш гласа на лукавия, който ще те подмами и да кажеш някоя лъжа. А другите, когато се говорят тия неща, да разсъждават. Дали е така? Дали наистина е така, което се говори? Защото чувам сега някой казва, е, Дебит Уилсън каза, че Америка ще пострада, па минаха 30 години, Америка не е пострадала. Еми, защото не сте в Америка за това. Защото това Матюли какъв беше? 1000 души за един ден помети там. Ако сте там да ви дигне къща въздуха, ще видите. Дали Америка не страда? Страда! Страда, но не сме там и поне сме далече от окото на урагана. Си викаме, ме тук в България не стават урагани, ама некои път мисля, че ставаха 2-3 пъти такива торнада и в България. Да се молиме да нема и такива торнада в България. Бури. Да няма земетръси. Да няма терористични актове, каквито има в комшиите тук. В Турция постоянно има взривяване, терористични актове. В Гърция също. Чуваме и се радваме за това, че децата в Гърция, преди да влезне в училището, дават микрофона на едно дете, то казва отче наш, помолва се, вратата на училището се отваря и децата влизат в училище. Ама вижте, не са добре, взимат милиарди, 40 милиарда, 20 милиарда, само ги наливат в Гърция. Наливат и те все са недоволни. И ми се обажда един българин, брат Петре, вземал съм 4000 евро от една гръцка банка, да ги връщам ли? Е, ти как мислиш? Ама тук гърците взимат и не връщат. Взимат и не връщат. Ама не може бе, ти си християнин. Християнин ли си? Абе, християнин съм. Ама гърците взимат и не връщат. Един брат взимал заеми, на времето. И така, отново брати и сестри вземал заеми и не връща нищо. Извикали го там, в църквата. Брат Русин беше в 50-та църква. Абе, човек, срещу тебе има много оплакване. Ти взимаш заеми и не връщаш. Чакаме, брат. То така пише, вика.
давайте на заем и не чакайте да ви ги върнат. Така ли пише? Ма знаеш пък тук на едно место какво пише? Нечестивия взима на заем и не връща. Праведния се смилява и дава. А нечестивия взима и не връща. Какъв си бе, брате? Тук пише, че си нечестивец. Взимаш и не връщаш. Еми, значи трябва да ги върна. Еми, ще ги върнеш. Взимал си 4000 евро да живееш. Не знам какво е направил, но ето той човек утре ще дойде и ще каже: олеле, не ми върви в живота. Как ще ти върви? Как ще ти върви? Некой трябва да ги върне. Някой трябва да работи за тия пари. Германец ли е? Италянец ли е да ти плаща на тебе? Но това, което правят, поздравяваме ги. Мечтаеме за такова нещо в България, учениците. Сутрин събрани двора на училището, един ученик взима микрофона и казва символа на вярата. Вратата се отваря и те влизат и почват учени. За съжаление, такива изгледи за сега не виждаме. Обаче ние сме упорити и продължаваме да се молим. Господи, вероучение в България. Тогава България се оправи. Добре, други нужди има ли? Кажи, сестра Йоанна. Да се помолим една за Кирил. Да се помолим за Кирил. Просто да му помогне да укрепи организма му и... Амин. Няма вече такива тежки, да, инфекционни. Амин. Вирусни заболявания. Вирусно, Господи, мъртви този вирус, който тормози и други хора. А сестра Галя, по-силно. Сестра Красимир се обади. Пак. Красимир от Левски. Да, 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 разбрах. И моли името й да бъде записано в списъка за постоянна молитва, защото има постоянно сърдечна нещо. Нямам писалка, да я пишем и тук в този списък, Красимира. Тя е сама милата там. Един момент само да не пише. Благодаря. Тя имаше ли кучо? За бял. Да. За бял. Как си казваш? Светла. Мисля, че на нея ще дава, че си потвори откровени. С бял дроб. Да, да. Проблем. Добре. А, кажи. Добре сме замолена за изцеление. Не, какво? По-силно. Довели сме да се помолим за здраве с нея. Болна от кого? Ами, беше с бъбреците, сега други проблеми има. Нека остане накрая. Добре. Да се молим накрая, да не е по-сериозни. Брат Димитре. Да се помолим за пакта за моя баща. Бог да му даде шанс да влезе в Божието царство, макар и преминал на тази земя. И за моите очи, Бог да изтрие съвършено до край. Амин. Ами за баща ти и вися, той е преминал, така ли? Да. Ами ти трябва да му простиш, ако нещо е съгрешил против тебе. Сега той не е съгрешил против мене, но ако е съгрешил нещо, аз му прощавам. Ако е изговорил нещо, защото може да е ти да си му казал нещо, абе Петър Велев, абе той ви лъже, както на Димитър, майка му казва, оди при оня гуру Петър Велев, той ще ви обърка главите на вас. Е така грешат хората и по този начин, нали, аз им прощавам и аз му прощавам. Но за грехове, които е грешил против брат Христо, примерно, или против комшията, аз не мога да му проста. Разбирате ли? Разбирате ли? Добре. Комшията трябва да каже, аз му прощавам. Защото ние се молиме. Православната църква, 40 молитви, какви бяха там, 40 литургии, Бог да му прости греховете. Обаче прошката става преди да си отиде. Ето Бойка е свидетелка тук, нали? Ако баща й беше казал от сърце,
Помилвай ме, Господи! А му от сърце. А той повторил там по мирния договор и накрая преди да си умрека, Бойка, аз го направих заради тебе, аз не вярвам. Не може да му помогнем. Не можем. Защото по този начин унижаваме владичеството и славата на всемогъщия Бог. Той казал какво да се направи, обаче ние казваме, да, така е Господи, ама ти можеш, понеже си Бог, можеш да го извадиш от ада и ние четеме разни свидетелства, особено на разни рускини, които са били Ченгета на КГБ и били там в ада и като се помолили в ада и той ги спасили, те отишли в небето. Това са лъжи, направо. Няма да стане така. Затова извинявай, ние се помолим. Аз казвам, Господи, ето казвал съм, дърне камбаната долу към Марци, спирам работа. Господи, той е човек, който сега си е преминал. Ако нещо е съгрешил против мен, от сърце му прощавам, моля ти ти да му простиш. И изведнъж чувствам страхотно помазание. Все едно Господ ви каза, чух молитвата. Ама ако комшията е съгрешил, той против комшията и да се моля, няма да стане. Разбирате ли? Комшията трябва да се помоли за мен. Защото аз съм сигурен, че няма човек долу камарци, който да не е говорил против мен. Няма. Защото те знаят, нали, аз съм им говорил за Бога и те се подиграват. То нещо му се присъва, нещо не е вред, той и говорят. И после като ги зашамароса Господ, ето, моля се за този човек, Георги, отиваме една зима с Димчо там, не знам защо ходихме, сигурно някой болен сме се молили. И вечерахме там в ресторант, аз излизам и той срещу мен и вика, кръг ти тук повече няма да стъпи долу към Арци, къде ще намираш ти бе? Ти за къв се мислиш бе? Отивам след един месец, рак на гърлото. Тук му направи една такава тракостома. Петре, сега се моля за него. Господи, аз му прощавам. Сега, дори да си премине, от сърце му прощавам. Щото са го настроили срещу мене, сега е това, тук е евангелист, идва лъже хората. Или някакъв друг, както и да ме... Нали, при евангелистите съм православен, а при православните съм евангелист. Ония ме хулат, че съм евангелист, евангелистът ме хулат, че съм православен. И си намират начин, и аз знам, че се говори. И щом стане, от сърце му прощавам, кой да е говорил, да е клъв, кой ще да е правил, прощавам му. Така и всички ние може да кажем, Господи, ние му прощаваме, молим ти и ти му прости, ако нещо е изговорил срещу църквата, защото ето латин избегал оня път, като дойде тук е там на стълбите, вие сте такива, аз вашата вяра не я приема място. Латин е, какво си съгрешил? Моля ми се, простете ми, какво съгреши, кажи да ти простиме. Нали? Излезе вънка и хулиш това събрание, и хулиш вярата ни. Покай се за тази, искай прошка, ще ти простиме. Той духна и излезе и повече не се яви. Не може формално да кажеме, прощаваме ти, Бог да те прости. Брат Димитър, разбирам те много добре, но е важно човека да каже, милост Господи, толкова ли е страшно, толкова ли е. И такова чудесно обещание има. А в последно време, който призове името Господне, ще си спаси. Който призове да каже, милост Господи, Господа се смири. Иначе не можем да кажем човек, който отрича от Бога, че е в небето при Бога. Но ще дойде време, ще застаме пред бялия, големия бял престол. И тогава ще се сложат невезните греховете, нечестието, добрините и Господ е, който ще прецени тогава. А сега се спасяваме по милост. Защото едва ли има между нас такъв, който да каже, моите дела са повече от греховете ми. Защото един само смъртен грех е достатъчен всичките ни добри дела да хвъркнат нагоре. Това е истината. Това е истината.
Разбирам те, много добре те разбирам. Ето, боли ме за мой братовчеди, за буйчо ми. Боли ме, защото ми каза, казва, бе, Петре, абе, аз съм към края на живота си, отивам към 90 години. Какво става? Става, викам, че трябва да извикаш милост Господи, ето ти едно Евангелие, че ти, Нов Завет, аз ще дойда след един месец да се молиме, да четеме. Отидах, четили Евангелието. А, не, вика, дъщеря ми донесе тук едни, вика, един вестник, паралели. Открили са, вика, че човека не е произнела от маймоните, а от крокодилите. Абе, Вуйчо, как може да слуша тия глупости, бе? Абе, дай да четем Евангелието, да се молиме. Няма желание. Хоп, получи инсулт, не може да говори, не можем да се разбереме, не може да се разбереме и аз го сънувах. Не обичам светлината. Не обичах светлината. Защо? Защото беше член на партията и обичаше партията. Обичаше партията, партията е учила хората мрак. Не вярвайте в Бога, не вярвайте в Исус, той е измислица. Той е такъв, какъв беше, мит и така нататък. И ако има тук бивши партийни членове, отказвайте се от тази партия, доде е време. Защото иначе сте запечатани и се чудите защо не ви върви. И не само вие сте запечатани, а децата ви до няколко поколения. Ако държите на тази партия, ето виждате сега, че 90% от кандидатите за президенти са бивши партийци. Какво да ги прави? Атеисти! Атеисти! Боли ме! Братовчеди, един след друг си отиват. Имах 26 души братовчеди. Първи братовчеди. 26! Цецо, повярвай бе! Батко! Абе, то мирен договор, ти какво говори бе? Кой може да го изпълни? Ама нема да го изпълниш, а болен си, лежиш, умираш. Прегледай се къде те има и където те има се отбележи и кажи милост Господи, милост! И на Панчо съпругата Теменушка лежи в Исул и му казала да дойде ли братовчети тук да си? Никой не искам. Който и да е, не го искам. И си отиде. Кво да правя, братовчет ми, кръв ми е? Не иска. А който иска, другия ми братовчет, заболекар, заповедай, ела, направихме отричане, молихме се за прошка на греховете и той си замина. И той си замина. И жена му сънувала сън. Аз си заминавам, но слушай какво ти говори братовчет ми. Слушай го. Къде си замина? Отиде при Бога. Тоя за тоя не гарантирам за другия. Боли ме, защото си го обичах. Ама какво мога да направиш? Нищо. Разберете ме. И затова правете каквото и да е. Молете се, постете за бащите ви, за бабите ви, за дедите ви. Господи, спасявай и тогава взимай. Спасявай и тогава взимай. Защото е така. Караме една. Е, ще имате проблеми. Ще има проблеми, защото се съпротиват. Некой ми разказа за брат Илия Миланов. Брат му бил в... Това, баща му бил в болницата. И той отишъл при него. И лежи много тежко болен, молил се за него. И вика, баща ми стана. И вика, природата ме изцери. Абе, тате, как ще изцери природата, бе? Господ да изцери? Нема такива работи. Ето, вижда, изцерение, гледа, вижда, обаче вика природата. Природата ми изцери. Защо? Защо така учен. Природата ни изцери. И като ви казвам това, казвам го не защото ме критикуват, ти мразиш комунистите. Не ги мраза, защото Войчо ми беше комунист. Имах един братовчет, беше полковник, началник на стопанска милиция. Имах роднини, приятели комунисти. Не ги мразя, но им говоря да викнат, защото утре
пред страшния съд чедовата. Ти защо не ми каза? Ти защо не ми каза? Че трябва да викна милост Господи. А сега да се пържа тука в ада. Затова трябва да им кажа. Сърдат се, не сърдат се, да фърлят камъни по мене, да правят каквото искат. Трябва да им кажа. Братко, сестро, приятелю, братовчет, пътуваш за ада. Ако не се покаеш, свършено е с теб. Пътуваш за ада. Вечен мрак, вечна тъмнина. Да се молим и за брат Колю, защото го сънувах, че той ми казва, аз обичам светлината. Знаете за кой брат Колев са четирите деца? Знае ли някой какво става с неговото дете? Кажи, брат. Обадих му се вчера му се обадих. Петя жена. Викаме, брат Петър, те спомена в молитви, в полеон, викам, интересува се, как си ти, как ти се проведа, как са децата, как е малкия. Вика, той с една година и нещо, вика, скача и па все едно нищо не е било. Все едно не иска да спи, не иска да спи, не слуша нещо. Иначе вика, благодаря на Бога. Е, слава на Бога. Бащата казва, обичам светлината, сина му болен от рак, сега скача рипа, здрав. Обичам светлината. Но добре, нека се молим и за тия хора, които са в тъмнина. Сега, брат Димитър, извинявай, Православната църква приемат 40 литургии, на всяка литургия да споменават името на баща ти. Те се молят за покойниците, аз не ги осъждам. Не ме разбирайте криво. Но ако почнем тук да се молим за покойниците, вие знаете какво ще стане. Нали? Ти за твоите, за твоите, за твоите, за твоите, за Чичо, Вуйчо, татко, баба. И се превръщаме. А нашето събрание е главно за нуждите на Божия народ. Нали, и бехме го нарекли и целително събрание, макар че се подиграват с нас и казват там. Чувал съм сестри и брати от ново поколение. Там на Булина и Ливада всички са болни, поне се молят за болни. Това ли е? Поне се молим за болни, всички сме станали болни. А пък аз ви казвам, поне се моля за болни, Бог ми дава здраве. И когато се моля за некой болен, аз оздравявам заедно с него. И затова ви казвам, молете се за болни. Молете се, Господ го казва, не го казва Петър Вели. Посещавайте болни, молете се за болните и когато се молите, за тех и вие получавате изцеление, защото той е същия дух, идва върху тебе, върху мене, върху Антуанета, върху Панчо, върху другите. Той идва, но трябва да го вярваме, че това е Божията воля. Ако вярвате на тия учители, нали, не е важно и царение, важното е спасението, няма да получите и царение. Ако вярвате на тия думи, защото вие вярвате на едно друго учение, а това учение е, че не е важно и царението, ви вкарва под проклятие. Който продава нещо по-друго, попада под проклятие. А Исус каза, болни и царявайте, прокажени очиствайте, бесове изгонвайте, това е заповед. Това е заповед на Исус. Ама нас не е страх. Е, какво ви е страх? Защо ви е страх? Защо ви е страх да се молите за един болен? Ами защото неговата болест може да дойде върху мен. И как ще дойде върху тебе? Как ще дойде върху тебе? Когато он е... Кой беше от... Иван Томасян. Изрева като лъв там на Емил Марков. Нали? И аз го питам как ти името. Легион ми името. Легион, излез и като изрева като лъв и те почнаха да си натискат очите, да не би тия легиона да влезе. Ма няма да влезе в вас, бе, как ще влезе? Вие сте територия на Господ. Ама нещо ни е съвестта ни сигурно е гузна и затова Теодора отиде си залепи стената на това, очите на стената. Страх ме. Защо ви е страх? Това, който е във вас, е по-силен от това, който. Ето той ме плашеше тогава, вика. Ти не бе, ти не ще ме гони, бе. Тия дето са в тебе са от нашите. А, от нашите и сега ще видим. Нашите са Отец, Син и Святия Дух. А вашите? Оле, не, не ме гони. Ама трябва да го изповядаме. Кои са нашите? Отец, Син и Святия Дух. Святата Троица, това са нашите. Това, нали са твоите, Панчо?
Панталей, това ли са вашите? Отец, Син и Святи, това са. Ама аз съм грешен. Ама нищо ще си грешен. Нищо. Един ден бех се изпокарал там в завода, викам, Господи, срам ме е да се нареча християнин, ето днеска гърмех, карах се там с хората и веднага властен дух на Святия Дух. Никога, никога да не си посмял да се засрамиш, да кажеш, че си християнин. Никога. И сега чета там жития на светиите, някакви трима младежи ги съдат и Диоклетиан ги пита, как ти е името? Християнин. Абе, знам, че си християнин. Как ти е името? Християнин. Как ти е името? Християнин. Другия. На тебе как ти е името? Християнин. А на тебе? Християнин. Мъчения, режат ги, бият ги, мъчат ги. Как ти е името? Християнин. Християнин. И така умират като мъченици. Да не се срамува никой от нас да каже, че е християнин. Християнин съм. Когато ви питат, ама какъв си християнин? Християнин. Днеска Виктор Вирчек каза за сестра Лиляна покойната, тя казва, че аз съм християнка. Уважаваше и православни, католици, евангелски християни, не се делеше от никой, посещаваше всички, обичаше всички, когато я питат, коя си ти, каква си християнка. Аз съм християнка. И когато кажеш, аз съм християнин, Исус казва на ангелите, чухте ли го? Тичайте да го пасите и да го изцерявате. Тичайте! Ама трябва да го изповядаме. Разберете, когато съм казал пред антихристи, аз съм християнин, не може да си представите каква радост ме изпълва и каква сила идва върху мен. Пред антихристи, аз съм християнин. И някои от тях казват, аз съм атеист, но никога не съм бил против християните. Винаги съм уважавал вярата на християните, но аз съм атеист. Какво да кажем на такъв човек? Ти си бъдеш християнин. Как така? Еми така, Исус казва, който не е против вас, той е за вас. Той е за вас. Добре, да се молим. Ако има други нужди, казвам. Брат Петре, може ли аз ме? Да, кажи, сестра Вай. Може ли говорим за сестра Лили? Дето е починала. Да. Аз се разговарях по телефона, първо с Ники, тук ставаше въпрос за това. Ти знаеш, брате, за партурата тук. И след това той ми даде да разговарям с нея. Тя беше много обидена на брат Тони. Ти знаеш там за... За парите. Аз не съм много обидена. Ама това е комар. Това е комар. Не знам точно как стои случая, но те ще знаят това. Другото нещо, което аз искам да попитам. Понеже тя си премина. А от нейните уста тя изказа едни думи, които никъде не са християнски за брат Тони, за децата му и така нататък. За тези пари. Ама тези пари, аз не знам точно как стои въпроси, но ме интересува. Може ли ние сега да се молиме, след като тя ще е преминала, да се молиме Господ да ѝ прости, че тя не си е сигурно, не си е взела прошка с този брат Тони и не са си оправили тези неща. Ама Ники тук го кле. Ама и тя изказа да го може тук. Ама не може. А ние християни не може да кълни. Понеже аз ги чух, като разговаряхме по телефона, и всеки като говори за нея, и за тези въпроси аз питам. Тя като си е преминала, ние можем ли сега да се молим, като те взаимно съм сигурна, че не са си искали прошли. Сега казвам, какво може? Може брат Томи да каже, Господи, ето, тия хора ме клеха, аз им прощавам, Господи, и ти им прости. Той. Ама ако тя ме е клела мене, аз казвам, Господи, прости, аз и прощавам. Аз, ама не мога да прощавам за Томи. Добре,
А сега каква е историята там? Историята е, че има някаква игра, която е разбойническа игра и която се практикува по църквите. Даваш ти 1000 евро, давам аз 1000 евро, дава Христо 1000 евро и Панчо получава 3000 евро. И след това аз трябва да доведа още 3 такива, та аз да спечела 3. Той трябва да донесе още 3, та да спечела. Ей, те стават 9. А на тия 9 души по 1000 евро къде? Кой ще им ги върне? И той се е фанал на тая игра, нали, Ники? Това е. И той се е фанал на тая игра, не знам колко е дал, и му изгореха парите. Ей, сега кой е виновен? Ма нема виновен, това е игра. Отиваш на бингото, искаш да спечелиш и губиш. Това е същото. Ама те са християни. Ама нема християни. Вие защо? Защо не се посъветвахте предварително? Защо не се посъветвахте тия, които вземахте кредити? Колко пъти от амбона ви казвам, не взимайте кредити. А сега ми се обаждат, брат Петре, верига имам на врата. Каква верига бе, Влад? Ами взема голем кредит и сега ми намалиха заплатата и загивам. Ама питали ме да вземеш кредит? Питахте. Аз какво ти казах? Не взимай. А ти защо взема? Ема мислех, че се ще взимам голяма заплата. Ема мислеше, ама не знаеш. Това са капани на дявола. Разберете го. Ако има сега голяма заплата, той ти предлага да вземеш голем кредит, да живееш на широко, да похарчиш парите и после ти реже заплатата, за да те зароби. И вижте там, запомнете го това, има едни много ситни клаузи в договорите. Банката си запазва правото да увеличи това, как се казва? Лихвата, както тя реши на добро. И тя ти дава лихва 4% и след 2 месеца го дига на 10. И ти, оле, какво стана? Еми, стана, защото не ме чуват. Така и с него. Сега аз не мога да й проста това, което тя е сгрешила спрямо Томи. Томи може да й прости, да каже: Господи, аз й прощавам, може ти и ти да й простиш. Ама не мога аз. Разбирате ли, права е сестра Ваня, сега ние да се молим. Не, искам да кажа, ще забравя да го кажа. Аз след като разговарях с нея по телефона, разговарях после с брат Томи. Да. И му казах какво тя казва. Той говори съвсем други работи, че не е така. И фактически останаха нещата, аз не ги знам как са, кой е прав и кой е крив, но той, тя се замина и нещата не се оправят. Не можем да бъдем и ние съдии. Не можем. А той знае, брат Томи. Аз му казах, викам, разговарях с сестра, вили, оправете се, викам нещата. Те казват, еди, какво си, той вика, не е така, той е еди, какво си. Ама това е някаква игра, това е като пирамидата, тия пирамиди. Вижте сега, в тия пирамиди, Love Choice, какви беха, ме водиха и мене. Заведоха ми моите колеги и викат, внасяш тук 1000 лева, за един месец стават 1200, 20% лихва. Е, викам, добре, къде ще ги вземат тия пари, тая банка, да ги дава? Абе, чуваш ли, бе, Митко, ти го знам, Митко Тото. Вика, аз миналия месец внесах тук 1000 лева и си вземах лихвите 200 лева. 200 лева лихви. И те напълниха там Life Choice и за съжаление, цялата 50-на църква във Варна се е намърдала и си е дала парите. Фалира тоя Life Choice, какъв беше, и го питат, вече го арестували. Абе ти, що си ограбил хората, бе? Сега трябва да им върнеш парите. Вика, откъде да ги взема? Немам. Немам, похарчи ги. Обясете ме, това е. И им изгореха парите. Защо им изгореха? Защо? Еми, защото не разсъждава, бе. Как 20% бе, откъде ще ми дават тия пари? И на тотото, и на него, и на моя началник, и парите ми изгореха. Защо? Ами, защото искат без да работят, да получат един куп пари. Ами, не може, кажи.
те хитро казаха, че тия фирми, групировки влагат пари на лекари на Запад, където има печеливши фирми, американците по. И така привличат хората. И аз също бях дал така. Обаче Господ допусна баща ми за първо да му покрава пенсия. Във влака си закачил Бог да го прости. Сакото върша се едно портофел. И пенсията му беше около 50 долара. И аз отидох си изтеглих парите заедно с тия 50 долара отгоре и ги дадох на татко. Загубих си наградата, както и не. Така че си спасих там 1000 долара, колко да ги спасих. Оние след няколко месеца изчезнаха. Това е положението. Играете, губите. Това е. И сега никой не е виновен. Ние не можем сега. Нали, те ми се обадиха, сърдат ми се, не идва тук. Защото ти вика, не го оправи там. То ми да го натиснеш да ми върне парите. Ама не мога никога да натискам, аз не съм съдя. Разберете ме, не съм съдя. Не мога да се бъркам във вашето отношение, брат Георги Кри. Искам да попитам, при тази разправия, при този грях между тия двамата човека, който един вече е покойник, то ми, ако прости греха, тя покая, по кой начин ще се покая за този грях, като ви бъде простене на нея? Ако и прости? Ако и прости, то ми, а тя кога ще се покая и по кой начин? Като покаянието става тук на земята. А Исус Христос казва, ако вие от сърце простите прегрешенията на човеки и вашите грехове ще се простят. Ако то ни каже, че не и прощава греха и неговите няма да се простат. Това е истината. Ако то ми казва несправедливо... Ама нема да стане покаяние. Какво покаяние? Край. Едно не може. Обаче, ако той не прости и неговите грехове няма да... Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеци и вашия небесен отец, няма да прости вашите. Ние тук чуваме, ето, болна жена с една тук. Я питам, има ли човек, който да мрази? Има. Кой? Майка ми. Може ли да я простиш? Не мога. Ама няма да стане изцеление. Миналия път имаш тук един младеж. Помните ли? Има ли човек, който да мрази? Има, родителите. Можеш ли да им простиш? Не мога. Ма няма да стане изцеление, не се заблуждавай. Той не прощава и Бог пази авторитета на Словото. Щом ти не прощаваш и на тебе няма да се прости. Това е положение. Ето, казал съм и това пример с моя там съученик. Баща му ми удари един песник и ми разби зъбите. Без да съм пипнал сина му. И аз се мислих на пълно невинен. И викам, аз съм невинен, не мога да му проста Господи. Той ми разби зъбите, без да съм пипнал. И така години наред, не мога да му проста. И накрая Господ ми проговори и казва, ти били, Георги, били го, били го. Баща му билите, не ме би. Баща му дойде и вика, Петре, що си бил моя син, бе? Ние с баща ти сме приятели. Защо и вие не станете приятели, ми се биете? Нали? И Господ ми каза, на Георги баща му билите, не ме е бил. Е, на Иван баща му те наби, затова че би Георги. Нема, не може да се оправдаваме пред Бога, разберете. Аз съм невинен. Аз съм невинен за Иван, ама за Георги съм виновен. Не може, разберете го. Почне ли един човек да говори, че е невинен, значи е загубен. Направо. Аз съм невинен. Сега, каква е вината на Томи? Томи е предложил на Ники да влезе в това, в тая, как се казва, пирамида. И Ники се е фанал на бъдица. Ама и Томи се е фанал на същата бъдица. И той е загубил, и той е загубил. Защо? Еми, защото са си съблазнили заради паричките. Ема не може. Но сега, вече тия хора, които срещу мене са съгрешили, вие искам това да разберете. Че ако аз не им проста, и на мене Бог няма да ви прости. Но когато аз казвам пред Бога, аз прощавам на Ники, нали, некой е чул тук, Цецка или други, че Ники е казал, абе, подиграл се с нашето събрание нещо. Аз му прощавам, ако се е подиграл с мен.
Тогава аз оправям отношенията си пред Бога, разберете го. Пред Бога ти си се оправил, когато кажеш, проставам на всички човеци, които са ме плюли, които са писали доноси на тоя майор Николов, на Рангел Величков, на тия полицаи, дето са ме заплашвали, на Владимиров, че ще ме ликвидират. Прощавам им тия, които са организирали тия автомобилни катастрофи, да ме ликвидират, които ме отровиха с... храниха ме с изотопи, беха ми приготвили метил и други работи. От сърце им прощавам. Прощавам. И аз се оправя. Ама живия се оправя, а мъртвия не. Моля? Става въпрос, че живия, нали, той като го казва това, той от него пада. Но той е той, който е починал, какво за с него ще... Е, не знам. Той трябва да се кае. Аз му прощавам. Обаче аз искам да кажа нещо друго. Аз не мога да проста на капитан Рангел Величков това, което той е съгрешил против Бога. Това, което е говорил за мен, че аз съм американски шпионин, аз му прощавам. Обаче това, което той е хулил моя Бог и е хулил моя Спасител, аз това не мога да му проста. Защото казва, или ако някой съгреши на синовете си против човек, ще се молиме Бог да му прости греховете. Ама ако съгреши против Бога, кой ще се застъпи за него? Кой ще се застъпи? Тия неща, разберете ме, аз сега ще се моля. Господи, ето Рангел Величков дойде при мене, ти ми разкри, че той е агент на контрразузнаването, той се разкри, че е убиец, призна си, че е истина, всичко това, той не можеше да разбере, нито неговите началници можеха да разберат, че Господ ми говори. Те мислеха, че аз съм някакъв шпионин на ЦРУ или на тия на Мосад, за да знам, че този човек е от контрразузнаването. Те го пращат да работи в моята бригада. И призна, че всичко е така. Казал е на своите началници, те са, бе, бега, бе, какъв Бог ма говори, бе, той е агент на ЦРУ. И настърхнаха срещу мене. Настърхнаха да ме уволняват, не знам какво да правят. Пратиха ме в Козлодуй да ме изгорят срок. Обаче Господ ме пази. И те си заминаха. А ето аз стоя сега и съм жив и здрав. А те си отидаха. Тия дето искат да ме унищожат. Сега какво да правят с тях? Това, което срещу мен са съгрешили, казвам го на Бог и му казвам. Владимиров, майор Николов, Рангел Величков, Калоянова, партийния секретар, на профкомитет. От сърце им прощавам, Господи, и ти им прости. Това, което срещу мен са върши. Обаче, ако са хулили Бога, ако са псували Бога, мога ли аз да им прости? Не мога. Мога ли аз да се моля Бог да им прости? Ама може да се моля, няма кой да ме чуе. Ще ми чуе ли Господ? Нема да стане. Нема да стане. Кажи, Панчо, ти иска се да кажа. По въпроса за това какво ползва починалия прошката на човека, на който той е длъжник, може да се позове на Словото. На когото простите, тук на земята, простено е. Простено им ще... на небесата. На небесата. Така е. И значи, че е от голямо значение на брат... молитвата. На брат Томи да му се разясни, нали, това, от какво значение е това за душа, той да прости. За една човешка душа, той да от... която е... се случая негов длъжник да прости от сърце и да измоли от Бога и него да бъде оправдан и от Бога. Макар че вече е преминал. Така е. Ама той трябва да прости. Да, не, той трябва. И той трябва. Но нека, ако не го е направил, нека някой да му разясни какъв... Какво печели? Какво губи? Какво губи? Да облегчиш
съдбата на една душа в, за вечността. Какво губи той, ако каже прощавам му? Не само какво ще... Ама нищо не губи. Какво губи, ако той аз и прощавам и на Ники му прощава? Нали точно това е? Не? Точно това говори. Най-много, най-ценното, което бихме спечелили на този свят, на тази земя, е именно да, доколкото ще сме допринесли за спасението на една или друга душа или за нейното издигане към Бога. Доближаване. Брат Христо е забравил, обаче аз много добре помня. Почина мой колега Иван Терзийски, той го познаваше, той идваше от време на време тук, той беше член на партията. Обаче изпадна в едно тежко състояние, жена му си взема двете деца и забега, тя беше полекина. И той изпадна много зле, започна да ходи по кофите, стана клошар. Искаше пари на заем, аз съм му дал пари и внезапно почина. И когато почина внезапно Иван, аз се помолих вечерта, като научих, че е починал. Господи, Иван взема от мене известна сума, аз му ги дадах, от сърце му прощавам. Иван беше член на партията, там в работата може да е съгрешавал нещо срещу мене, може да са искали сведения от него за мене и той да ме зле поставил, да ме е предавал. От сърце му прощавам. И след това брат Христо сънува сън. Ако, нали, един път ми каза, че и забрал. Откъс си спомня сам. Сънувам, че брат Иван обикалял по една гилотия, той знае. И ще му режат главата. Да. Изведнъж пристига една кола такава с цар. Нашия. Цар наш, той е Симеон. Помна какво каза нещо, цара в смисъл помилвам го. И това, това си спомня. Цара каза помилвам го. Това си спомняш, да. А не си спомняш, че си ме сънувал мен, че аз съм отишъл при цара и съм му казал няколко думи. А тия думи са били, каквото е вземал от мен Иван, аз от сърце му прощавам. Каквото е сгрешил Иван срещу мен, аз сърце му прощавам. А това той го е забравил. Ами го е казвал на мен. Аз съм го запомнил. И тогава цара казва да се помилва. Възможно е Иван да ме е предавал, да е писал доноси против мен. Нали, той беше партиен член в бригада там. На мен ми каза човек от държавна сигурност. Абсолютно всички членове на партията са задължени да ни сътрудничат, без изключение. Имаме 900 000 информатори. 900 000. Всички са задължени. И сигурно от него са искали информации. Какъв е Петър Беле? Говори ли тук? Айде там на Козлодой да го изгориме. И така. И аз му прощавам и сега казвам на всички, които са ме клеветили, писали са доноси, от сърце им прощавам. Това е положението. И ето, той нищо не знае. Брат Христо нищо не знае. И ми казва, бе, знаеш ли, сънувах такъв сън, че така и така са приготвили и ще го... А какво значи това да го му отрежат главата? Да го обезглават без Христос. Добре, кажи бе. Това е важно, което се говори, обаче може ли да отвориш твоята Библия на Матея 6 глава? Ти да го прочетеш, за да не стане грешка. 6 глава, 14 стих, това, което говори брат, помена брат Панчо Пантелей. Матея 6 глава. След точен наш 14 стих надолу. Те са 1-2 стих. Там пише от 14 или от 15? От 14.
защото ако вие простите... А, чакай, грешка. 6-та глава. Матей. Трябва да го имам в лукана на земята. Аз съм запомнил отче нас, като се каже... Защото ако простите на човеците съгрешенията им, и вам ще прости небесния ви Отец. Ако ли не простите на човеците съгрешенията им, и вашия Отец няма да прости съгрешенията ви. Това е. Няма да прости съгрешенията. Ма ние не може да... Щом не можете, няма да ви прости. Те извинявате, ама пак нещо искам да кажа. Аз съм повярвала отдавна, не, това е много важно, което ще го кажа. В църквата ни, когато имаше такива въпроси, нека дали в семейството, семейни или между братя, възникнат такива въпроси, тогава пастирите ги взимаха и пред ръководството старите вярващи се събираха и с едини и с други разговарят, за да ги помирят. Да си искат проста. Едно нещо, като остане, то си остава. То не е. Те се свикнат вече така да живеят, както те години сега минаха и никой нищо не е направил. Ако тези две страни бяха повикани, понеже в църквата се знае, това не е нещо скрито, не се знае, и никой не е взел никакви мерки, трябваше да се извикат и едната страна и друга, за да се вдигне очи в очи. Какво е положението, за да могат двете страни да си искат прошка, да отпадне това нещо. Е как те са съществували толкова години в този грах? Те са били и двете страни в грах, не ли? Когато има разправи и двете страни в грах. Ама тук говорихме в коридора беседа, и Томи беше и Николай. Да, ама Томи... Нито един я признава, нито другия признава. Ама Томи е проповедник до ден днешен, нали? Ама нищо, че е проповедник, той е човек. Това е пастия. И все пак, ето, не сега ние да ги умуваме, за да свършим факта и неща. Ами на време, веднага да се парират и да се изчиства. Защото... Така е. Като остане, той се разяжда и спи. Ама не може, не слушат. Ето, никой ми казва, не ме интересува, аз искам да ви върне парите. Не ме интересува. Е как ще ви върне парите, като ти си ги дал там в тази пирамида? Не ме интересува. Сега искам и друго да ти кажа. В Божия църква, преди, когато има Господна трапеза, става един по един и казва, брат и сестри, всичко, което съм съгрешила, простете ми, Господ да ми прости. И цялата църква века, прощаваме ти, Господ да ти прости. А какво ти прощаваме? Какво ти прощаваме? Това е една формална прошка. Формална! А какво да ти прощавам? Сега, нали, чути в Етрополе. Това е брат Георги пастир. Брат Петре, прощавай ме. Какво да ти прощаваме, брат? Какво ти прощава? Ама той е гузен, защото са говорили предварително, нали, че и церенията не са важни, Петър Роя се моли за Ица. Какво да ти прощавам? Кажи, за да ти проща. Прощавам му от сърце. Каквото и да са говорили, каквото и да са коментирали. Обаче формалната прошка, вие знаете, сестра Нора, възрастна, на една Господна трапеза каза, моля ви се, брати и сестри, каквото съм съгрешила, простете ми, Господ да ми прости. И весела се обади там, никога. Весела, имаш си проблем. Нора си замина, обаче ти каза никога. И Господ съдния ден ще ти каже, защо никога? А ти светица ли си? А сега? Защо? Защото той е формализъм, трябва да падне, трябва да кажеш това, брат Петре. Аз говорих против тебе, аз те предадох. Да го изповядах. А, ето има такива, дойдоха и казаха, брат Петре, аз получих партийно поръчение да се сближа с тебе, да станаме приятели, да хода с теб и където какво говориш, да помня, да записвам и да те предавам. Прощавам ти, брат Петко, Бог да те благослови. Дойде дома един младеж и плаче на вратата. Брат Петре, предадох те.
Какво бе, братко? Кво си ми предал? Абе, оплаших се и те предадох, бе. Ма, кво ме предаде, бе? Абе, отидахме, вика с брат Стоил, да благовестваме на Людмила Живкова. Промъкнахме се там през охраната и се качихме на втори или трети етаж там, къде е било Министерство на културата. И точно да влеземе при нея и двама да е, ей, какво правите тук, бе? Отиваме при другарката Живкова. Защо отивате там? Еми да и благовестваме. И айлате тук, арестуваха ни. Абе, къде ходите на църкове при Петър Велев? Кой е то Петър Велев? Еми, еди, кой си? И адреса му дайте. Младост 1, блок 78, ход 2, пети етаж. И оттам идват и викат, предадохме те. Ма не бойте се, бе, те знаят, бе, момчета. Ма Бог да ви благослови, защото дойдохте и поискахте прошка. От сърце ви прощавам. Ама тия, дето са писали доноси, и аз не знам, пак им прощавам. Ама дали Бог ще им прости? Дали Бог ще им прости, както на това момче, което дойде и каза предал? Каква е целта? Човека да се покае. Защото излизат на воля, ние сме се покаяли. Какво сте се покаяли? От кого се покаяли? Ние сме се покаяли. И цял живот сте били доносници и сега сте се покаяли. Еми, елай, кажи. Брат Петре, съгреших. И аз за това казвам, и на вас казвам. Каквото и да са ми съгрешили човеците, прощавайте, бързайте да им простите. Не дейте мисли зло, защото духа на отмъщението е печата на Антихриста. Запомнете го добре. Духа на отмъщението е печата на Антихриста. Тоя дух те кара да помни злото. Или с други думи, печата на Антихриста се нарича зло паметство. Да помниш това, което са ти направили. И аз съм бил запечатен с този дух години наред и не съм могъл да проста на този човек, бащата на Иван, дето ме наби. Не можех да му проста. Помнех злото, докато Бог не ми проговори. Бащата на Георгий билите? Не. Е, на Иван баща му те наби за това, че си бил Георгий. Простих му веднага, разбрах, че съм виновен, а до тогава си мислех. Аз съм невинен. Откъде накъде ще му проста? Откъде накъде? Аз съм невинен. Ама ние сме си виновни, за да дали сме повод да ни хулят, дали сме повод да ни бият. И така нататък. Така че, ако не можем да прощаваме, горко ни. Горко ни. Сега отделен е въпроса, сега некои, нали, ще кажат, да, той човек отиде в ада, ама ако ние се молиме там на Болинова, Бог ще му облегчи страданията, нали, и може и да го спаси. Ако ние, нали, се събереме църквата и се молим. И за това се дават тия 40 литургии по манастирите, монаси, монахини се молят, Бог да му прости. Но не намираме в Божието Слово такъв случай. Отче Авраме, прати Лазар. Моля ти се, прати Лазар. Има пропаст голяма между нас и вас. А не, прати го при моите петима братя. Там. Защото да не дойдат тук при мене. Имат Мойсей и пророците. Не отче Авраме. Ако некои се върне от този свят, тогава ще повярва. И да се върне от този свят, ако не вярва, пак няма да повярва. Ще каже, той е бил в будна кома. Той е бил в будна кома и се е събудил. Няма да стане. Какво да правим? Да четем Евангелието и да вярваме. Това иска Господ от нас. Да четем и да го вярваме. Защото вижте какво става. Иначе става много лесно. Живей, пий, яс и както е в католическата църква, отиваш в ада, или не в ада, а в чистилището и се пренасят там молитви, седиш в чистилището, очистваш се оттам в рая. Ама нема такова нещо в Библията. Нема чистилище. Чистилището е тук. Чистилището е кръвта на Исус. Кръвта на Исус ни чисти. Чистилището е Божието Слово. Исус казва, вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих.
Кога? Ако го повярвате, ако не го вярвате, как ще бъдете чист? Не може. Не става. Една екстрасенска занесеки Новия Завет. Викам, че ти Новия Завет ще дойдеме да говорим пак. Отивам след един месец, прочетели го, да. Дай да го видя, а той увитва целофан. Викам, ти не си го разпечатала, какво си чела? Абе, ти какво си въобразяваш, бе? Като четеш Библията, си въобразяваш, че си голем светец. Знаеш ли колко по-святи книги има от Библията? И кои са святите? На Лазарев, нали, на тоя екстрасен, на Джума. Те ли са святи книги? На Джума. Се събудиш в Ада, ако не се покаеш. Ти ще ми кажеш. Аз ти казвам, ако не се покаеш, се събудиш в Ада. След два дена, вестник Демокрация. Внезапно почина голям екстрасенс Ана Змейкова. Какво да правя сега? Господи, въпреки че се опита и говори против Евангелието, прости и изпрати в рая. Еми, няма да стане. Загуба на време. Добре, има две бележки още. Божията милост да бъде над мен за оправдаване на много, за оправянето на много зъби, които ми предстоят да правя. И децата ми да не се отклонят от Бога. Молете се за дипломирането ми безпроблемно да стане, ваша сестра. Да се молим никой от нас и хората от нашите домакинства преждевременно да почине или с други думи преди да е спасен. Това е добра новина. Обаче, вярвайте, повярвай, ще спасиш ти и твоя дом. Ама има условия, твоя дом трябва и той да се покае. Кажите. За Николай да се помолим, че раздразнителен, разсеян и не се съсредоточава. Прилушава? Не е съсредоточен. За? Не те чух. Кажете, Ивени. Не може да се съсредоточава. А не може да се съсредоточава? Да. Разсеян? Разсеян. Е, Господ да се смири над него. Добре, се молим. За концентрация. Кажи, сестрата Цветанка. Искам набързо, защото вече е късно, да благодаря на Бога, защото се бях грипни вещи, не знам, изведнъж ми стана така малко и ми свираха гърдите. Цяла нощ ми свират гърдите и аз се чувам как свират. Обаче Бог ми запази от пневмония, защото при това състояние. И онзи ден, както слизах от рейса, и слизаха пред мен 3-4 души и шофьора тръгва, аз един крак ми е горе, другият ми е долу. И благодаря на Бога, защото ако бех паднал, не знае какво ще ще кажа. Еми, слава на Бога, че Господ те опазил. Добре, слава на Бога. Да, да се помолим за моята внучка, ако трябва да се молим, защото аз не знам. Тя сега е получила изкривяване на гръб дняка. Допреди няколко месеца се е похвали, че е много добре и сега се е... има такова нещо, се е случило, трябва да излагат, не знам там какви работи, не знам що, тя няма възможност да дойде в София. И аз вече се моля Бог да ги доведе до покаяние с накамни и Иво. В смисъл, защото знаем, че тя в адвентната много неща не приема, не разбира, не са се венчали, само са подписали. И аз си казах, че вие първо, вие сте причината за това, защото трябва да го направите това, обаче тя не приема. Не знам как да се молим за внучето. Не знам. Ние ще се молиме, но Бог иска родителите да се молят. Родителите да дойдат до покаяние. Затова страдат децата. Бог допуска, за да се вразумят родители. Друг има ли? Господ да освободи цвети от страха. От всякакъв вид страх. Да, всичко. Ама пак ви казвам, огледайте къщата си, бе хора. Ето казвам ви. Патриарх Евтимий. Патриарх Евтимий. Книга за патриарх Евтимий. Отварям книгата и чета. Когато турците завладяват Търново и повеждат
па трябваше в тим и арестуват го и избиват мъже и жени, автора на книгата пита: Господи, ти сляп ли си, не виждаш ли? Може ли тази книга да ми седи в къщата? Но веднага в печката. Вие разбирате ли, че всички автори преди промените са били задължени? Това го казаха от Централния комитет на партията бивши комунисти. Отишли се в Съюза на писателите и са им казали: във всяка книга ще пишете против религията, ще пишете против Христос, ще пишете във всяка книга трябва да има нещо против Бога. И сега книгите на християните, библиотеките им са пълни с тези книги. И вътре хули против Исус, хули против Дева Мария, хули против Бога. И това ми стои в къщите. Ми няма, разберете го, очистете къщата. Ще дойдем един ден у вас и виж на колко места ще намерим и хули против Бога. И те ви стоят в къщите ви. Защо Господи не ме изцеляваш? Ма защо Господи не ме изцеляваш? Разберете го това, бе хора. Ето сега бехме в това Етропол. Една жена била е някаква лекарка ли е там, много хора занимавала се. Сега обаче нейния внук има психически отклонения. Брат Петър, моли си за внука. Викам, да не би да имаш някаква книга окултна или някаква. Имам една книга на Вера Кочовска. Викам, а тя е хубава книга. Ама Вера Кочовска е магиосница, Вера Кочовска е екстрасен, тя е окултистка. Изфърли тази книга, твоя внук да бъде изцелен. Не мога да изфърля. Не мога. И казвам, сестро, или Вера Кочовска, или Исус. Избирай. Или Вера Кочовска, или Исус. Не може, разберете ме. Разберете. Не може, Господ иска да си очистим домовете. Не внасяй никаква гнусота в къщата си. Не внасяй никаква гнусота. Иска да очистят домовете ни. Да очистяме домовете си от крадени. Ние говорихме с брат Христо. Крадени. Той, нали, Господ му е казал, дребни работи, мечи, сиборги и няма проблем. Абе, изсвали всичко, бе, не ти трябва. Крадено не го носи в къщата си, защото има предупреждение. Крадецът ще бъде изтребен заедно с камъните и дърветата му и къщата му. И ето виждате какво става там по Варна. Един път, втори път наводнение, помита цели къщи. Защо? Мисля, къщи са пълни с крадени работи. Пълни са скрадени работи. И ще дойде време, когато всяка къща, в която има крадени предмети, ще се срине. Защото Бог го е казал. Ангела го казва на Захария. Какво виждаш? Свитък да хвърчи. Това е проклятието, което ще влезне в дома на крадеца и ще изтреби него и камъните му и дърветата. Проклятието ще ги изтреби крадците. Ако искате, ме слушайте, ако искате, не ме слушайте. Но, казвам ви, това е положението ви. А, ние не крадем, ние си взимаме. Еми, взимайте си, ама после не се пъшкате. Добре. Друг има ли да каже нещо по този въпрос? Няма да се изправи. Господи, разгорещихме се. По тия въпроси нямаме намерение да се препираме, но те молиме да ни дадеш благодат, да може да прощаваме. Господи, за себе си те моля, от малко дете всичко, което са съгрешавали човеците до днес против мен, от сърце им прощавам и те моля да изтриеш греховете им. Това, което са съгрешили против мен, моля те да им простиш. Молиме те, Господи, да благословиш нашите родини по плът и да ги опазиш и не взимай преди да са спасени. Привличай ги към себе си, изобличавай ги, разкривай беззаконията им. Води ги до покаяни, Душе Святи, заведи ги в подножието на кръста, за да намерят прошка на греховете и изцеление на телата.
Молиме те за дипломирането на тази наша сестра да стане безпроблемно. Молиме те, Господи, за Твоята милост, за тази сестра Боремира, която има проблеми с зъбите, да бъдат възстановени зъбите, да бъдат излекувани и децата й да не се отклоняват от пътя на вярата. Амин. Ние те молиме за всички деца и внуци на Твоите чада, на Твоя народ, пази ги от отклонени от пътя на вярата. Молиме те, Господи, ето, сестра Гинка благодари за Димитър, че си го изцерил и вече на работа. Ние те молиме сега да го пазиш от настинки, от заболявания, от препъвания, от катастрофи, да бъде жив и здрав. Благослови сестра Гинка и давай мир и на Димитър, мир и радост дай в дома им. Алелуя! Молиме ти за Мария Некова, която е депресирана и взима лекарства. Тя е християнка. Идвала е няколко пъти тук на нашето събрание, но е престанала, защото има ученик в четвърти клас. Тази сутрин е пожелала, уплашена отново да се молиме за нейното изцерение и ние те молиме изцерия, благословия и прости, ако използва детето си, за да се оправдава, че не може да ходи на църква. А може и този младеж в четвърти клас също да го води на църква. Амин. Молиме те за Емил и Николай. Води ги към спасително покаяние. Да, Господи. Молиме те за покаяние на брата на Александър. Молиме те за помилване на Явор, 23 годишен, който е в будна кома. Смили се за него, Господи. Молиме ти за покаянието на моя дом и род, Адриана. За работа на Филип и за всички, които желаят да работят. Молиме ти за Невена, има камъни в жлъчката и изцерия, Господи, и помилва я. Смили се за Валентин, бащата на брат Иво. Дай му съвършено здраве. Милост за Димитър, свещеника в САЩ, за пълно изцерение и на съпругата му Станка. Молиме ти за Анелия, Господи, докосни се до тази наша сестра, изцерия, освободи от този дявол, който е лъже, че не бива да пие вода, защото има опасност да се удави. Господи, смамри това нечестивец да напусне ума й и тя да се храни нормално и да пие вода нормално, защото нашето тяло е голяма част е вода в нас. Молиме ти за Добринка, която е будна кома, благодариме ти, че ти извади от реанимацията, тя се раздвижи и сега те молиме да я извадиш и от тая будна кома, тая пълно покаяние на майка и на баща й. Молиме ти за сестра Петка в Добрич, за мир в дома й. Дъщеря й да се свести, да се опомни, да се венчаят, за да не бъдат двете й дечица, близначета под проклятие, но да бъдат благословени. Господи, благослови сестра Калинка от Балчик, съпруга й, дъщеря й, сина й, снаха й, зети и внучката й. Боже, благослови изобилно този дом,
Защото искрено се покаяха, искрено изповядаха греховете си, искрено те приеха, Господи, аз вярвам, че ти ги обичаш и че този дом и целият род ще бъдат благословени. Молим те за Ивелина от град Игнатиево, има рак на левото бедро с големи образования, но за тебе това е много лесно да се стопи всичко и да изчезне от крака й. И целият дом и трите деца да бъдат спасени и царени и благословени. Милост за Йонка, Господи, която има проблеми с възпаление на седалищния нерв, ние те молиме да я докоснеш, да й подариш сили, сила да изповяда и да остави греховете. Молиме те за Методи 21 годишен, Господи, аз изпомням това бебе, за което лекарите беха казали, че му остават дни до живота. Той доживя 21 година, но сега се опълчил срещу родителите. Ти казваш, че последно време децата ще възстанат срещу родителите. Господи, укроти духа му, успокой го. Понеже войната или хулата против родители е смъртен грях, говори му на Методи да се свести, да се опомни и да не погуби себе си. Понеже има заповед с обещание, почитай баща ти и майка ти, за да ти е добре и да живееш дълго на земята. Молим те за Албена, Господи, и цари белия дроб, съвършено, освободи от тая немощ. Молим те за Светла, освободи от немощен дух. Молим те за Красимира от Левски. Га, смили се за сестра Красимира, има нужда от Твоята защита и помощ, тя е самотна, Господи, смили се за нея. Молиме те за сестра Светла, има проблеми с белия дроб. Господи, цари белия дроб на сестра Светла. Милост за Йосиф, за пълно и царение. Молим те и за Йосиф от от Балчек има някакви проблеми с Господи, с говора, с равновесието. Докусни го, развърши го и изцери го съвършено. Молим те за Петър от Добрич. Господи, помилвай го и на нас ни прости, че минахме през Добрич и го забравихме. Смили се за Юлия и я защити. Господи, ето тя дойде тук да свидетелства, че е била скована, не е могла да си обуе чорапите, молили сме се и е била съвършено развързана и освободена и сега те молим за защита. Господи, ти си Бог отблизо и Бог отдалече, докусни Здравка и Яна, които са в Германия. Помилвай ги, моля те и за Стамен, който е в Германия. Опази го от дух на препирна и на разправи, за да не се заплете и да оскърби Святия Дух и после да се чуди откъде са му дошли проблеми. Милост за сестра Елия и царището ви на тъждеза. Господи, има някакъв дух, който реагира, когато се молиме за нея и затова те молиме да го разкриеш. Какъв е, кой е, за да бъде изгонен? Разкрий го, Господи. Душе святи, разкри болестния, нечестивия дух, който тормози сестра Елия и увреждащите видната жлеза и също така и хранопровода. Милост за детенцето им Теодор и цери го, ако има колики, ако има други проблеми, ако му никнат зъбите, плаче, Господи помилуй. Милост за сестра Гергана, настинала е и Димчо грип. Пият там разни антибиотици. Ние те молим обаче да се докоснеш до тях и да ги цариш и да микробите, вирусите да изчезнат, да измрат в тялото на Димчо и в тялото на съпругата му Гергана. Благослови и майка му Ваня и цария, има и тя някакви проблеми, чувства се немощна, мислила е да дойде на това събрание, но усетила немощ, защити я. Благословия,
Милост за Красимир. Днес трябваше да замине за Германия, но нещата се отлагат. Ние те молим, ако е Божията воля да замине, ако не е, възпри го. Милост за това дете Сандра. Изцери я, Господи, съвършено. Молим и те за майка и Саша. Господи, помилвай я да внимава къде ходи, кого слуша, за да не се разнасят такива неверни информации за брат Стайко, че е умрял на вратата на Пересятната църква. Господи, тие, които ги разнасят, прости ни, че и аз им повярвах, а той си е паднал там в между блоковото пространство до неговия блок и така след загуба на много кръв си е преминал. Молим те за Василка, рак на дебелото черво от Бургас. Мири се за нея, Господи. Молим те за Мариан. Господи, ние ти благодариме, че от 14 години този човек е бил труп. Сега се раздвижи от няколко месеца, а сега казаха, че и пръстите на краката му са се раздвижили. Но те молиме, дай му твърдото решение да изгорят тая книга, в която се говори за прераждане, която пречи за неговото пълно изцерение. Дай му да разбере, че от тая книга зависи пълното му изцерение, да я изхвърли от дома си и да я унищожи. Милост за Николай на сестра Цецка, не може да се концентрира, помилвай го, Господи. Моля те съвършено да го очистиш, ако има останали някакви натрупани отрови от алкохола, от цигарите, от наркотиците, очисти ума му, очисти мозъка му и дай му пълна концентрация на ума и сърцето. Молим те за сестра Марта и за Николай, помилвай ги, благослови ги и спаси ги. Милост за Захария, Господи, говори му на сън в нощно видение и цери духа и тялото. Милост за Любослав, освободи го от нападението. Милост за Пламена, Господи, цери кръвта й. Милост за Драган, ти си Бог отблизо и Бог отдалече. Там, където е, Господи, Съединените щати, докосни се до тялото му, изгори раковите образования, прогони този демон на рака и образованията да се стопат. Молим те за Петя, Господи, нека бъде Твоята воля, тя желае да учи в Ирландия, ако е Божията воля, да бъде, ако не е, Господи, нека бъде Твоята воля. Но те молиме да докоснеш окото й, да докоснеш коляното й и съвършено да й цериш. Молиме ти за Русица и цария, помилвай я и дай съвършен мир в душата й. Молиме ти за Кирил, освободи го от хазарта. Милост за Филип, Ели, Бойка и други, които желаят да работят. Господи, благослови ги и свържи ги с подходяща работа, защото ти знаеш в този град и в цяла България къде има подходяща за тях работа и изпрати ги там да почукат на тая врата. Молим те, Господи, за сестра Розалия, докосни я, благослови я, освободи от дух на немощ. Ти знаеш каква война е в нейния дом. И затова те молим да Кристина, Господи, освободи духа и от всякаква демонична връзка. Измамри той нечестивец, който измъчва това дете. Смамри го да напусне духа, душата и тялото й. Изпрати ангелите си да воюват за нея. Господи, помилвай я. Сине Давидо, прости греховете на родители, прародители. Освободи от всякакво родово проклятие. Сине Давидо, смили се за Криси. Господи, молим те за Цветелина, освободи от този страх, който я напада и те моля, Господи,
Помогни им да погледнат книгите дома си, да нямат некви магиоснически, окултни предмети. Ако срещу Цветелина се изговарят клетви, заклинания, магиосничества, върни ги върху главите на магиосниците. Освободи Цветелина и целия дом. А магиосниците ги притисни до стената и изпълни словото си, в което казваш, ще избие магиите от главите ви, вие, които правите магии и покривала за всеки раз. И казва, че магиосниците ще няма да влезат в небесното царство, но ще горят във вечния огън. Дай им да познаят истината, защото Сатана ги лъже, че те са господари. Ние те молим и тия господари да ги изметеш от църквите. Слава да бъде небесно. Алилуя! Господи, очисти църквата си! Ето ти говори чрез апостол Павел. Само оние, които призовават името ти от чисто сърце, екстрасенци, магиосници, окултисти, Господи, омети църквата си от тях и да дойде освежително време за Твоя народ. Освободи ги от клетвите и заклинанията им и освободи оние, които са натоварени поради една или друга причина. Молим те, Господи, за Твоя народ. Смили се. Молим те за Йордан. Докусни го. Развържи го. Господи, молим те за децата и внуците на Твоите деца. Опази ги от този свят. Опази ги от изкушенията. Опази ги от сексуалните бесове. Опази ги от бесовете на алкохолизъм, на тютюнопушене, на наркомания и други, на хазарт и други бесове, които връзват младите и ги погубват. Разрушавай плановете на дявола за всеки християнин. Господи, мощен и силен си да защитиш всеки, който изповяда, че е християнин и се уповава на Тебе. Побързай на помощ на Твоите деца. Молим Ти сега за България, Господи. Разуми Той народ, Господи, да не избере некой антихрист, който да докара проклятие на България, който да изпокара българите с всички страни по целия свят. Ани, благослови с мъдър президент, разумен и мъдър президент, който има страх от Бога и който обича своя народ. Господи, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, бури, урагани и други природни бедствия от терористични нападения и терористични актове. Господи, опази ни. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, Господи, за Николай и за Томи. Помогни им да се помират. Те са двама братя, да се разберат, да си простат един на друг, за да може и ти да им прощаваш и да чуваш молитвите им. Прости им, Господи, и помогни им двамата да се помират. И един и другия да прости, за да нямат пречки за молитвите. Кой? Новороденото бебе. Асен. Кое бебе? Новородено дете. Асен, което се бори за живота си от два дена. От два дена? Молиме, да. Господи, има някакво новородено бебе, което се моли за живота си от два дена. Ние те молиме, ти си живота и възкресението. Господи, имало е много случаи. Такъв е случай и с бебето на брат Томи, че ще живее само 9 дена, а той сега е може би над 20 години. Молим Ти за това бебенце, Ти си живота и възкресението, подари му живот. Подари му живот, Господи, спаси го и цени го и помилвай го. Господи, помилвай го и прогнозите на лекарите, да не се сбъднат, но да се сбъднат Твоите благословения върху това дете. Плана на дявола, това дете да бъде погубено, да бъде сринат и унищожен. Господи, помилвай това детенце.
Молиме Ти за Давид, Господи, който се възстанови до голяма степен, но вече немаме никаква връзка с майката и с роднините. Не знаеме какво стана с Давид, но Те молиме за неговото пълно изцеление и възстановяване, защото майка му обеща, че ако той бъде съвършенно изцелен, тя ще го доведе тук да свидетелства. Това момче Давид, което се хвърли от шестия етаж и остана жив. Господи, съвършено изцеление за Давид. Слава Тебе, благодариме Ти. Сега Те молиме ни от глава на глава, от сърце на сърце, Господи. Молиме Ти, Души Святи, със силата на изцелението в Исус Христовото име, изцелявай. Изцелявай Твоя народ. Изцелявай и премахвай синузит. Премахвай главоболия, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай хранопроводи, изцелявай стомаси, премахвай колити, гастрити и язви, изцелявай панкреаси, изцелявай диабет, изцелявай генитали, изцелявай кости и стави, Господи! Алилуя! Молиме Ти за ония, които вече си ги изцелил. Молиме Ти за Антуанета, съвършено изцеление на духа, душата и тялото й. Господи, пази я за напред и изцели, ако има други болести. Изцели я, Господи, за да слави името Ти. Молиме Ти, Господи, за тия, които са далеч в българи, в Испания, в Германия, в Франция, в Чехия, в Полша, в Румъния, в Русия, Украина, навсякъде по лицето, на целия свят, в САЩ, в Канада, в Чили, Господи, в Африка, Господи, помилвай ги, благослови ги, пази ги, помагай. Молиме Ти за този младеж от Южна Африка, Тайран, който е болен от рак. Господи, Ти си Бог отблизо и отдалече. Ето изпратен Моя мирния договор. Помогни му от сърце да го приеме, да се покае, за да бъде спасен живота му. Милост за всички наши сънародници, Господи. Молиме Ти за свещеник Димитър и за църквите. Българските църкви в Чикаго, там има 350 000 българи. Господи, привличай ги към себе си и напълни църквите. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти! Милост, Господи, за тия люди, които в утрешния ден ще бъдат тук на това място и на всеко място в този град и в цялата ни страна, които ще посетат богослуженията, изливай Духа Си върху всяка твар, изпълвай ги със сила. И ако са влезнали болни по църквите, да се приберат по домете здрави. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, Господи, слава Тебе. Милост за Твоя народ, Израил. Господи, помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Слава Тебе, Господи, ето много са враговете на Израил, но Ти ще ги опазиш, защото Ти си казал чрез пророците, няма да Те оставя и няма да Те забравя. Ако Израил е светило, околните народи ще ги направя слама. И ние виждаме какво става с околните народи, които злобеят и искат смазването и унищожаването на Израил. Ние виждаме какво става с ония, които злобеят срещу християните. Господи, Твоята дума не може да се промени, небето и земята ще преминат, но думата Ти няма да премине, Ти си казал. Портите адови няма да надделят на църквата. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, помилвай ни! Помилвай домовете ни! Пази ни, Господи! Пази ни от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи! Пази ни от настинки, от вируси! Пази ни от заболявания!
Пазини от атаките на лукавия, всеки план на дявола срещу нас да бъде сринат и унищожен в името на Исус. Слава да бъде на името Ти, Господи на силите, слава Тебе! Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Милост за Твоя народ, милост за болните по болниците, милост за лекарите, Господи! Моля Те за ония лекари, които са станали антихристи, които вярват в прераждане и окултизъм, които се занимават с електросензорна корекция и така увреждат душите на пациентите, моля Те да ги разкриваш и да ги изобличаваш. Господи, слава Тебе, алилуя! Молиме Те, Господи, опази ни и събирай ни с ония, които от чисто сърце призовават Твоето име. Слава Тебе, разкривай лицемерите, разкривай ония, които като вълци облечени в овчи кожи се подвизават по църквите и ето рекламират вълки и овца да живеят заедно. Но Ти ни казваш, пуснал съм Ви като агнета между вълци и ние знаеме, че вълците няма да ни разкъсат, защото нашият пастир е Бог. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Благодарим Ти, Господи! Слава да бъде на името Ти, благодарим Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Ето тук беха издигнати гласове да се молим и за някои хора. Аз не съм ги споменал, но Ти ги знаеш. И всяка молитва тайна и явна, пренесена на това място, моля Те да ги запишеш в небесата и да заповядаш на ангелите си да изпълнат волята Ти върху всеки един от нас. Амин. Слава да бъде на името Ти. Слава Те. Господи, молиме Те за нашите поплът роднини. Да, Господи. Спасявай и тогава взимай. Да, Господи. Не допускай некой да си отиде без да се е покаял, без да е извикал милост Господи, без да си го докоснал. Господи, молиме Те, употреби ни. Утре е почивен ден, ден в който си възкръснал. Руснаците го наричат Възкресение, ние го наричаме неделя, не се работи, не се деля в този ден. Но ние Те молиме на всеки един от нас да ни намериш работа духовна в утрешния ден. Отвори врати пред нас за благовестие и употреби ни, Душе Святи, както на Тебе угодно. Благослови ни и помилвай ни да носиме Твоето Слово, да бъдеме Твои свидетели и Твои посланници, Господи. И където ходиме, придружавай Словото ни с знамения и чудеса, за да се обръща Твоя народ да вярва, за да намира спасение на душите си и царение на телата си. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани Душе на истината. И сега Те молим, Отче Святи и праведни, чуй нашата молитва, която Твоят Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца,
преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му нище има край и в Духа Святаго Господа животворящия който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехите, Панчо, моли се. Триединни Боже, застанали пред Твоя чутовен образ, ние отново се обръщаме с молитва към Теб. Ето, има болни хора, които вярват, че ще бъдат изцерени и принасят Твоите дрехи пред Твоето лице. Алилуя. Молим Те, Господи, чуй техните немощни, но надявам се с вяра молитви и им дай сила да се привдигнат от болничния одър. Вярвам, Господи, че каквото поискат ще им бъде и то да бъде с вяра и болестта им да изчезне и те да дойдат и да свидетелстват голямо събрание и изцелил. Ти си вездесъщ, Господи, и Бог отблизо и отдалече. Ти виждаш всичко. Прости греховете им, които се надявам, че те са изповядали и дай им сили да не грешат. Амин. Дай им сили да те следват безпрекословно. Също и ние да го правим, Господи, за да не страдаме. Защото страданието от болести се води до много мъка и много изтощение. И понякога ние сме без надежда и не знаем какво да правим, защото твърде дълго продължават болките. Помагай ни да сме силни духом, за да можем да устояваме на всички атаки на лукавия и да бъдем защитени от Тебе, Господи. Благодаря Ти за всичко. Амин. Така, може да седнете. Ако има видение и откровение, да бъдат изповядани. Сега, след като свършим, много ви моля, ще останат някои хора да се молим и за тях. Много ви моля, докато се молим и за тия хора, ония, които искат да помагат, да останат. Които не желаят, много ви моля да говорите вънка. Не може, когато се молим и за болен, там си говорите отзад и се шуми, и смущавате молитвите, и после чудите, що тия болести могат се лепнат на вас. Пълна анархия. Ние се молим и тук, вие отзад, бър-бър-бър, на групи сте се набрали. Ето, излезте си вънка, в коридора и вънка, говорете си колкото искате. Ако пък искате да останете, излезте тук напред и помагайте да се молим и за тия хора. Защото утре на вас ще си наложи, па за вас да се молим. Това е положението. Много ви моля, защото това нещо се повтаря всяка събота.
Ние се молиме за молите, вие отзад ми говорите. Шумите, говорите си след пари ми дават. Не може така, молим се, брати и сестри. Нека да бъдем внимателни, кротичко от тук да си залесем благодата, която сме получили от тук. Сега искам да ви кажа нещо. Сънувах такъв сън. В една църква сме се наредили много вярващи. И там има банкет. И пред всеки човек има ядене, най-различни вкусоти. И моите мили брата се наядоха, аз съм добратата на този банкет. Иди след друг мъже и жени идват, повръщат в чиниите и ми го предлагат. Вие разсъждавайте какво означава. Какво означава? Осквернено слово. Повръщат това, което са яли и почват. Бър, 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 ама тоя каза, па он я рече, па тоя не знам, чул, не дочул. И занесете си това, тая храна вкъщи. Занесете си тая вкъщи и разсъждавайте върху това, което сме говорили. Казвам и, ето също го чух и в Етрополе. Един брат казва, питам ги след службата върху какво се говори, никой не знае. Аз съм ходил нарочно, по отделни църкви, на вратата на бача Киро и казвам, каква беше проповедта? Абе, какво беше? Абе, какво беше? Те не са били там. Абе, какво проповедваха, бе? За върху какво говори? Еми, не знам. Е, нали сега излизаш от там? Еми, не знам. А, да, да, да. Говориха там един пример. Сетиха се за някакви пример. Ама върху кое слово? Откъде? Не знам. Защо не знаем? Защото казва Исус. Идват врабците и клъв, клъв, клъв и изкълват и няма... Няма плод. Разбрахте ли? За сеяча и семето. Казвай, братки. Това име сега го запомня, защото си спомня, че имаше една певица Мария Нейкова. Да. Ами... Една риба кос вижда така. Мария Нейкова не е хубаво това. Да знаете. Рибена кос. От главата сега. Ама ти не си Мария, бе? Не, съм. За моите колежки става. А и ти си певица. Е, па ни. Ти я предложи ли? Мария, какво е певицата почина отдавна? Не, аз запомних името, че си спомня. Да, да, така. Еми, тя и два дори в Библия си попитука, говори с вас много пъти. Еми. Е, така ли? Не искам. Молим се, обаче, вижте какво става. Намира оправдание, но много беше зле. Сутринта просто направо ме плаши. Порода. За Анелия. На сестра Снежка. Анелия, тук е Сашка, ама някой ще им каже. Ами... А какво значи рибата кос? Анелия. Какво да й кажа? Тя пита за рибата кос. Рибата означава смърт. Не, не. Еми, покаяние. Това е помирният договор, ще я чуя до вечера. Ама помирният договор, ако го направи формално, не е полза. Еми... Помирният договор, задачата е да си намери греховете, защото какво съм съгрешил, какво съм съгрешил. И като ги прочете, ще види кой е съгрешил. И после да застане на молитва и всеко отделен град да кажа, Господи, това го направих, прости ми. Той е готов да и прости, защото за това е дошъл да прощава. Обаче, ако не иска да го изповяда и не казва, прости ми, как да й прости? Как да й прости? Иначе смърт, това и си. Ако формално го прочете като книга и го пърли, нема да получи се. Да си спомни какво е вършила, нали? Тя си знае. Тя си знае да го изповяда пред Бога и да не се срамова, защото вършили сме разни гнусоти и когато дойде време за покаяние, ами, ние сме забравили. Не може да забравите. Не може да забравите. Затова е даден този мирен договор, за да се види какво сме правили, какво сме дробили. И да си кажеме, Господи, това е. И ще усети. Ето казвам и при мен са идвали хора с гнусни, гнусни такива содомски грехове. И като се помолим и Бог им прощава и ги царява. Ама ако признаят и казват, това съм правил, и това правих, и онова правих.
И помолиме се Господ ги вчера. Защо Той за това е дошъл? За това е дошъл. За да ни прости греховете и да ни спаси. Обаче, ако кажеме не съм съгрешил, какво правим? Правиме Бога лъжец. Всички съгрешиха, купом негодни станаха и извършиха гнусни престъпления. Това го каза турчина в Народното събрание точно. Турчин, цитира Библията. Мюсулмани, а ние мълчим, казваме. За Анелия, на сестра Снежка. Да. Значи имам три пъти пак. Майката, майката, майката. Майката, майката, майката. Да не бъде контролерка там и да не я насила. Абе, малко с хитрост, бе. Малко бъдете разумни и хитри. Не може насила да я накараш да яде, насила да пие вода, да изекараш. Ама Господа я научи. Господа я научи. Вие моли си представите, моята баба имала 9 деца, живи и здрави. Как се е справила тази жена с тия 9 деца? И кой ги е възпитала и кой ги е учила? За да я слушал. А пък прабаба ми имала 12. 12, две са починали. 10 ги е възпитала, обучила и баба ми, и 9 са живи и здрави и възпитани. И как е могла да ги възпита? Възпита. Как? А сега с едно дете не може, не слуша, не слуша. Ами не слуша, защото вижда някакъв лош пример сигурно. Децата гледат примера. Казвам ви за твоя Краси, моя колега. Кротък, спокоен, не мога да го изкараш от ръбновец. Абе, Краси, защо си толкова спокоен? В моя дом, баща ми и майка ми не са си повишили тон, един на друг. Цари пълен мир и любов в моя дом. За това съм кротък. А бащата и майката се бият, скуват се за косите и искат детето да е спокойно. Ми не може, вие го тероризирате. Добре, давай натам. За някаква светла дроб нещо. А сестра Светла немощен дух. Тя си идва при нас там, нали знаете, Светла от дружбата. Да. Да? За момент така видях един самолет, ама все едно гледам отгоре. Не можах да го видя, само за кратко така, като в мрачина. Все едно като че ли е... Ами да засили молитвата. Да засили молитвата, тя само се оплеква, немощен дух, немощен дух, ама... За дрог, става ли? Дрог, болен дрог. Кой е това, Бела? А, с болен дрог. Ето я тук, къде бе? С болен дрог. Значи и двете сме с болен дрог. Ето я, бе. И аз съм светла и другата е светла. И аз с немощен дух. Това видях за момент. Добре. Брат Димчо, сестра Гергана, заедно се моли за тях. Ти си човек ефик. Виждам един шплен, виждам, брат. Те трябва мушна тук в някаква осичка, ама напълно не виждам какво е. Един шплен, знаеш това за осигуровка, мушна и е разтворена вратата. Обаче... Другото не го виждам. Осигуровката е осигурена, така да се каже. Нема да стане грешка. Нема страшно за тях. Значи за някакъв човек е Саша с рак в Америка, USA, да. Рак, не забравих името. Рак? Драган. И има едни такива сгъвяни столове, един такъв стол виждам, интересно това е на практика. Преметне се парче шкурка, нали знаете, шкурката е на лента, преметне се едно парче шкурка през стола, извърши някаква вода дойде и пое стол и изчезна всичко. Не може да разбере. Какво става? Какъв е това? Стол? Стол е сгъвен. Какво е? Това е. Къс светло жълт. Ами стола е... Некъв символ. А пашкурката обикновено се ползва да се тръка дърво с нея. Да, пашкурка. А самолета какво означава? Аз не разбере. А самолета е молитвата. Трябва да излете самата... Вие трябва да се молите, нали? Да се установим във връзка с Бога. Ние се молим за това. Ама вие като се молите, това самолет
отнася. Това е символ, нали? Святия Дух отнася молитвата пред Бог. За Светелина, за страха. Виждам брат Петър отзад една каруца, отзад, обаче половината от каруцата, дето я виждам детко от моя страна, е като осветена. А другата половина, дето трябва да е коня, няма виждам като в тъмнина. Една каруца виждам, така само. Е, има тъмнина, има и светлина. Светлината е вярата ти в Бога, но тъмнината е неверието. Тъмнината също е, нали, говорихме за тъмнината по-миналия път. Три източници има на тъмнина. Първият източник се казва неверие. Вторият източник се казва омраза. И третият източник се казва гордост. Виж тия три източника, не идва ли нещо към тебе? Има ли човек, когато да мразиш? Който и да е. Ето, говорихме толкова много за прошката. Ако има човек, който ти е направил зло, без ти да си виновна, ние тогава го намразваме. Обаче Господ казва, че сме виновни и затова трябва да му простим. Помисли си, от тия три източници, нали, откъде идва? Омразата, неверието. Неверието е страшно, защото ние, ако не верваме Бога, вярваме на екстрасенси, вярваме на магиосници, вярваме на окултисти и тогава сме в тъмнина. Помисли си. И последно, което така, имаше една молитва за бебе Асен ли беше? Да. Да. То нещо, патица или пате, ама между патица и пате, пораснало пате, да. Го виждам, държи в човката си, е някаква мръсна стара книжка. Как, не мога да видя, това е една безкорица, я държи да. В човката, мръсна, разпърсариосена. Има нещо, родителите имат в дома си някакви нечисти книги, може да е порнография, да. Може да е нещо друго. И това пада този дух върху това, да еди гледат телевизия порнография. Да. Разберете го, играйте си с огъня, много мъже, ваши мъже, нощно време чака след 12 и пускат тия гнусоти. И тия песове влизат в домовете. Тия песове влизат в домовете и поразяват най-немощни. Детето, внучето и така нататък. За желаящите да работят трактор с кабина. Да стават, как се казва тия? По селата, дето взимат зими да работят. Арендатори да стават. Ама за да стане арендатор, трябва да вземе кредит. Има, да вземе кредит, се върже там. Има проекти, които трябва да разработят. Има хора, които подпомагат разработката на проекти, които се кредитират от държавата, но не за да връщат кредита, а просто ги подпомагат. Да, да вземат паричките. Не е такъв отежняваш кредит за разработка на нов бизнес, с който да работят. Не ги виждам как Филип и Ели ще се качат на тракторите. Не ги виждам. Или Бойка, малката, се качи на трактор. Господа я развържи да я освободи. Тя е бивша учителка, английска филология. Да се стегне малко. Бог да й помогне. Сега за тази дъщеря, която не е омъжена, а има близначета. И друг път си ги казвал тези думи, просто ми звучат в ушите. Този, който счита блудството и прелюбодейството за нищо, има отворени вратите на ада пред себе си. За съжаление, майката е много притеснена, обаче дъщерята не я интересува, а се пише вярваща, венчали са се в църква, а не са подписали съвета. Е така, пръхотия. Аз не знам как са ги венчали, без да са подписали. Тя чувам, тук ли е русица? Да, да. Верно ли е, че
Йонка шела да се венчава в католическа църква, без да подписва. Верно ли? Да, те са питали. Не, той са тя. Не знам дали е решила, но са питали свещеник без граждански брак и той казал, че може. Само с кръщелните свидетелства техните. Това се им го каза лично. По-важно е да бъде венчана. Нали, по-важно. Обаче не знам как има в България все още този закон съществува. Трябва и да се узакони и пред власт. За Елия едно златно сърце на врата и върху щитовината жлеза на веришка златна. Веришка. И преди това го виждах това нещо и се повтарях. Ами, не знам, искам. Че? Какво беше една песен? Нито злато, нито сребро. Ако има нещо сребролюбие в нея, тя трябва да се усети да разбере. Добре. За Николай на тетка да чете Библията. За човека болен от рак. Всеки ден по една глава. Добре. Ама вечерно време чети псалмите. Псалмите са молитва. Той изчете. Нищо, ти ги изчете цял. Пак да чете вечерно време. За човека от щати, в българина в щатите болен от рак, виждам прилив на вълни от морето на брега. Света го залива. Света го залива. Отиваме в Америка, в Германия, в Испания да печелиме пари и там света залива хората и ги отдърпва от църквите. И там има църкви, ама те не ги търсят. За Христина. Един боксер на боксов ринг размахва ръце. Обаче е сам. Сам размахва ръце с боксови ръкавици. Абе, Господ да го смъмре това боксер. По повод на екстрасенси, окултисти, магиосници, метеш църквата с метла. И преди известно време имах едно такова видение, че миеш с парца от пода. Някой беше казал, че има мърсотия тук и да... Ама трябва да се молиме Бог да ги изчисти от църквите. Поразяват, наскърбяват, нараняват Божии чада. Така, за кандидатите, за президенти, повечето са антихристи. Има, съобщиха, че има 4 души агенти на ДС. Еми, те се знаят. Не знам. Очудвам се, че някой може да е християнин. А помниш ли ти какво казваше преди няколко седмици? Президента го виждам с свещеннически одежди. Помниш ли? Е, кой ще е? Жор Ганчев ли ще е с свещеннически одежди? Така, за бебето, което за оцеляване се бори. 2 години. Значи две ръце нежни държат така на високо едно бебе. Ще бъде, ще оцеле бебето, но родителите също трябва да се молят. За молитвите за изцеление, каквото поискат, това ще получат. Когато искате с вяра, ще го получите. И за лекарите антихристи няма да ги бъде. Имайте предвид, че има лекари окултисти, извинявайте, че го казвам. Лекари, които като отидете при тях, ще ви посъветват да се занимавате с йога, да пиете хомеопатични лекарства, да отидете на екстрасенс, да отидете на акупунктура. Тие лекари са убийци. Тие лекари са убийци. Директно нека ме чуят. Защото зарибяват хората, товарят ги и след това тие хора не могат да се отърват от бесовете, които ги нападат. Може да получат подобрение, нещо, но след това почват да им се зъбат разни вампири и таласами
не могат да спят, безсъние и така нататък. И оттам идва тия проблем. И когато ето ние сме, защо да го крия, Пламен, неговата дъщеря, години наред се разправяме с тази хомеопатия. Ти откъде знаеш? Ами аз ти казвам, детето ти е болно, защото го тъпчеш с хомеопатични лекарства. В Европа има цели клиники. Може да има не клиники, университети по хомеопатия. Аз ти казвам, занимава това е окултно. Окултно. С махалото питат духа какво хомеопатично лекарство да дадат на това дете. И му дават, и духа казва, и това дете почва да пищи през нощта. И питат, защо? Ами нема и церели. Ти откъде знаеш? Ами знам, знам. От опит. От опит знам майки, които дават хомеопатични лекарства на децата си, после пищат децата. Пищат. И идват екстрасенци. Ами защото леглото на детето мое на запад. И така вика, полагат мъртъвците, нали, главата на запад. Обърнат го обратно на изток, пак плаче детето. На юго обръщат, плаче. На себе. Давахте ли му хоя? Даваме. Еми, оттаме. Оттаме, разберете го. Това са духовни неща. Също така, внимавайте с тия окултни филми. Вампирите лъса ми масово, нали, по-рано, за възрастните има две оръжия на дявола. Секса и убийството. За малките деца таласа ми вампири и магиосници и дяволи. Ма това ли си давате на децата, бе? Нема ли нещо там? Сърничка, зайче, нещо красиво, цветя, нещо... Нещо да дадете на децата да се стремат към красивото, към хубавото. Вампири и таласа ми. И това се прави умишлено. Умишлено да бъде българския народ съсипан. И уродливи такива създания. Какви? Уродливи такива създания, които не съществуват. Е, това са делата на николаитите. Това са делата на николаитите. Да вкарат децата на България под проклятие. Пазете децата си. Възпитаване на вкуска уродливото. Ама толкова им е дарбата на тия, които ги произвеждат. Не, то не е само дарба, ами са... То е умишлено това. Умишлено това е... Добре. Некой друг да има откровение, видение, кажи ела напред, ела напред. Защото всички си отидат и ти дойдеш, после ми е за тоя, имах еди какво си, нали? Тоя трябва да го чуе. Казвай. Когато за Кристина ставаше въпрос, пост, дали тя да постири, другите да постират за нея? Какво тя? Пост за Кристина. Пост за Кристина. Ама тя да постири или за другите? Вижте сега, искам да ви кажа нещо. Миналата събота и два Анита тук, ето къде се една. Брат Петре, може ли ти и църквата да вземат пост и молитва, аз ще дойда в другата събота? Къде е? Къде е? Нали ще ще дойде другата събота? И ние ще довариме църквата с пост и молитва и тя си развея байрак. Ма не може. Като кажеш една дума, ще дойдеш, седнеш тук на първи ред да се молим и за теб. И миналия път, пет пъти ме прекъсва тук. Пет пъти, нали, погледнете там в... Той е качен. Нали, качен от миналото. Един път става без да ме пита, става и почва да говори, става и почва, става и почва да говори. Какво пише ви там в Библията? Жените да мълчат църква. И сега ние се молиме и какво ще стане? Не се изпълнява словото, не се смирява, налага се, гордее се, еми няма да има и царе. Но няма, това е положение. Това е истина. Добре, сега, ние ще се молиме след това за тая сестра, ако има некой друг болен, да остане тук. Много ви моля останалите, бавно, тихичко, освободете ни, за да не ни смущавате като се молиме, защото аз не мога да се моля и да слушам отзад какво бръмчи
и какво се карате, и какво се прибирате.